Глава 13. Какво казаха документите? Нежно шумолене на прелистващи се страници прогони съня ми. Прозях се и се протегнах, но очи не отворих, опитвайки се да открадна още мъничко късче сън. Стига си се излежавал, вече е вечер, кисело каза Фор, явно беше забелязал, че не спя. Мръкна ли? Прозях се още веднъж аз. Скоро ще мръкне. Пак ли имаш някаква твоя си работа? Гласът на учителя прозвуча едва ли не насмешливо. Възможно ли е немърливият ученик да е още в състояние да прави нещо след пътуването в закритата територия? Аха, измърморих аз, прогоних окончателно съня и отворих очи. Фор седеше в любимото си кресло, държейки в скута си една от книгите, които бях взел от кулата на ордена. Втората книга и купчината ръкописи лежаха до него, на масичката за документи. Позволих си да ти изхвърля дрехите, в такова състояние бяха, че и просяк би се срамувал да ги облече. На стола има нови. Предполагам, че тъмното ще ти ходи. Риторичните въпроси обикновено ги оставях без отговор. Защото както Фори така добре знаеше, нощем в тъмни дрехи се работи по-удобно и, няма какво да се лъжим, по-безопасно. Само безумец е способен да се облече в бяло и да отиде в някоя богата къща, където най-вероятно ще го забележат още от стотина ярда и ще му спретнат подобаващо посрещане, последвано от промушване с нещо остро. Дрехите ми бяха като помярка, само ризата ме стягаше малко в раменете, но това беше дреболия. Погледът ми попадна на масата с храна до прозореца и стомахът ми подканващо закъркори. Виждам, че нощните разходки не са ти съсипали апетита, следователно не е ли вече време да седнем на масата и да благословим Сагод за подарение ни още един ден живот. Фор остави книгата на страна и стана от креслото. От кога си започнал да четеш магически книги? Не знаех, че старият крадец има ново увлечение. Всъщност не чета, свира мене Фор и тръгна към масата. Просто бегла оценка на стоката. За двете можеш да вземеш към 200, мога да говоря с купувачи, още не съм загубил старите си връзки. За сега нямам нужда от злато, измърморих, докато сядах на масата. Последните лъчи на залязващото слънце като топли пики пронизваха изящната дървена решетка на прозорците и падаха на лицето ми. Късното следобедно небе почервеня сиростта на нажежена стомана. След известно време яростта щеше да се охлади и да премине в черното спокойствие на нощта. Но ти ги прибери за всеки случай, нищо чудно някой ден да се наложи да се продадат. Добре, кимна Фор. Той също имаше интерес от тази работа, 12% от продажната цена. Пари за храма на Сагот никога не бяха излишни. Ти, между другото, къде седна? Да беше си измил първо ръцете, а така направо като прасе, честна дума. Измий си ръцете, измий си ръцете, изсумтях аз, но послушно станах и тръгнах към умивалника. Наистина бях мръсен и имах нужда от измиване. Мърморех и поради адската умора, не отшумяла дори след като бях спал цял ден. И вземи се избръсни. Брадата ти е направо бандитска, момче. Настигна ме гласът на Фор. Машинално прокарах ръка по тридневната си четина. И така става. Нали не съм тръгнал на кралски бал? Изсумтях аз и потопих ръце във водата. Самото и липсваше. Сякаш имах време за такава глупост, като бръсненето. Трябваше да се оправям с цялата тази шайка коневъди. Е, ти си знаеш, а между другото, разкажи как беше там. Че то всичко е само слухове и сведения, на които не може да се разчита. Ако не ме лъжи паметта, ти си единственият човек, успял да стигне толкова навътре в забранената. Добре би било да те запиша за хрониките и бъдещите поколения. Ти и летописец ли си станал? Какво ли още ще науча за стария си учител? Казах, докато се връщах на масата. Старите знания изчезват от нашия свят. Много вече е загубено, въздъхна Фор. Съгласи се, че е възможно твоята информация да помогне на много хора, още повече, че тя ще е първата за хрониките на храма на Сагот. Всъщност не възразявам, свих рамене аз. Защо пък не? Нали нямаш нищо против, че едновременно ще ям и ще разказвам? Разбира се, хлапе, разбира се. Давай, а след твоята история ще поговорим малко и за документите, които си донесъл. Има ли нещо важно там? Аз просто грабнах първите, които ми попаднаха пред очите. Да, но за това по-късно, може да почака. Хайде разказвай, не ме мъчи. Не се наложи да ме подканя дълго, още повече,
че имах нужда да говоря и да споделя мислите и наблюденията си. Пък дори и само за да се разтоваря от тях, в противен случай можеше да се побъркам, задържайки в себе си впечатленията от нощните приключения. Започнах разказа си от конюшните на Старк. Фор мълчаливо слушаше, той винаги е бил добър слушател. Едновременно ядях и разказвах, нямаше смисъл да бързам, докато не настъпи глуха нощ, необходима за осъществяване на моя архигениален план Кони компания. Съдейки по лицето на моя учител, най-много го притесниха наетите неизвестни стражници и крадци. На плачлито смех уркойна отдавна мъртвия архимаг той не обърна особено внимание. Някой е поел по същата пътека, по която вървиш и ти, хлапе, вярно, този някой постоянно закъснява, но колко дълго ще продължава така? До кога ще успяваш да натриваш носа на господаря, като го изпреварваш? Направих запитвания, рових се в нашите архиви. Нищо. Нито едно споменаване на какъвто и да е господар. Сякаш изобщо не съществува и всичко това е плод на въображението ти. Не, не, не възразявай, дъвчи си хляба, аз ти вярвам. Но съм изумен, че изобщо е възможно да има такава тайна и секретност. На практика никой нищо не е чувал за някакъв си господар. И си прав, това не е неназовимия. Той, разбира се, е силен магьосник, спор няма. За да го победят, всички от ордена трябва да обединят усилията си, а и да си помогнат с рога на дъгата, но дори неназовимия едва ли би могъл да освободи всички демони. А нали този твой вухджаз казал, доколкото си спомням, че тях ги е освободил господаря. Какъв е този господар, щом е толкова могъщ? Бог. Възможно е. Кланят му се и му служат различни хора, и смея да те уверя, хлапе, че се очертава доста любопитна картинка. Гледай. Херцог Патийски, съвсем не случайна фигура във Валиостър, служи на господаря. Да вървим по-нататък. Маркун, а следователно и половината от неговите поддръжници в гилдията, също работи за този господар. Не пряко, а чрез един от слугите му, който дава заповедите. Влиятелни слуги. А тези влиятелните вече комуникират с посланника, когато си имал честта да видиш на два пъти. И този посланник, ох, колко е опасен. Слугите на господаря. Тези не най-приятни хора от най-различни слоеве на обществото са достатъчно много. Дори може да са повече от поклонниците на неназовимия, които нашият крал толкова обича да изпраща на ешафода без съд и следствие. Забелязваш ли хода на мислите ми? Виждам, че не, а аз самият, честно казано, съм в известно недоумение. Не е ясно какъв е този господар и какво всъщност иска. Неизвестен играч, способен да създаде много неприятности. И поклонниците на този господар са много добри. Периодично хващат слуги на неназовимия, а от тези на господаря не са хванали нито един. Просто не знаят какво да търсят, вмъкнах се в тирадата на учителя аз. Точно така. А това говори за много добре организирани комуникации, за конспирация, спомагаща за оцеляването на секти, които не са добре дошли в нашето порядъчно кралство. Работа и пак работа, фор горчено поклати глава. Ще помисля, ще потърся, може пък все пак да изровя нещо интересно от архивите, а на теб ще ти дам съвет. Безплатно. Ухилих се ехидно с пълна уста. Е, аз да не съм сагот, честна дума, че да ти вземам жълтици. Ти все пак си мой ученик. И за това благодаря. Няма защо. Още повече, че ти не си единственият, обеднял от съветите на нашия бог, внезапно се ухили Фор. Не вярвам, аз се облегнах назад и внимателно погледнах Фор. Ни намек за насмешка или усмивка. Той май наистина намекваше, че... Че аз също съм разговарял с Сагот. Сякаш беше чул мислите ми Фор. Не вярваш ли? Истина е, и за съвета му също трябваше да платя жълтица. Вярно. Разкажи, бях ужасно любопитен какво е наговорил богът на крадците на моя учител. Е, срещнах го 5 минути преди да се запозная с теб, неохотно каза Фор. О! Многозначително възкликнах аз, започвайки да се досещам какво ще последва. Ето ти едно. Сагот ме посъветва да те взема за ученик. Всъщност, какъв ти съвет? След като си получи жълтицата, той се разкри кой е и просто ми заповяда да го направя. Така стана всичко. Както и да е, това е дълга история, нека да се върнем към нея малко по-късно. За какво говорихме с теб? Фор се намръщи да си спомни. За съветите. Съвети, съвети. А, да.
Ето ти моят безплатен съвет. Не оставяй нещата на милостта на боговете, веднага отивай при този болт. Ако старецът е познал пръстена, който са му показали крътците, ще разберем коя е тази влиятелна фигура, която служи на господаря. Все е някакво начало. Сега вече е късно, хвърлих поглед през прозореца към притъмняващото небе. Библиотека е затворена, ще трябва да изчакам до сутринта. Няма смисъл. Старецът едва ли излиза от библиотеката. Най-вероятно там и спи. Преди да се заемеш с друго, мини през площада на Грок, в библиотеката, мисля, че за теб ще отвори вратата. Не се бави, този господар играе негова си, неразбираема за нас игра, следователно е прекалено опасен за нас. И между другото, той с всички сили не иска някой сигарет да ходи за рога. Искаш да кажеш, че той е наредил унищожаването на документите, а на Патински, да повлияе на краля. Аха. Мисля, че заповедта да се повлияе на Сталкон всъщност е била да го убеди в безполезността на опитите да се влиза в Храд Спайн. Изясняващата се ситуация все повече не ми харесваше. Този господар започваше да ме притеснява повече и от заразен кърлеж. Добре. Ще помисля, казах аз, гледайки Фор, който внезапно стана от масата и отиде в другата стая. Събитията се сплитаха в стегната топка змии, затягаха се около мен и кожата ми настръхваше. Дано тези змии не ме охапят. Трудно щях да изхвърля отровата. Фор се върна след няколко минути, носейки в ръце масивни бронзови свещници, във всеки от които имаше по 5 горящи свещи. По това време слънцето почти се бе скрило и сумръкът пропълзяваше в стаята, нагло и величествено, точно като котка, преяла с млякото на стопанката. Ярката светлина на 10-те свещи накара здрачът да се отдръпне и да се скрие в най-тъмния ъгъл на стаята. Е, чух историята ти, интересна е. А сега нека да се заемем с това, което си донесъл от забранената територия, форми показа документите, взети от кулата на ордена. Докато ти спеше, аз ги попрелистих. Много интересно, но... Но, хлапе, това не е това, което очаквахме. Да, има карти на Храд Спайн, и дори има план как да стигнеш до рога, но това... Това е самоубийство. Пътят, по който ти предстои да преминеш. На практика е невъзможно да се премине. И самият ти, като отделиш време да проучиш старите карти, ще разбереш, че това е нереално. Стотици зали, коридори, тунели. И това е само до 8-мо ниво, какво има по-надолу не е посочено никъде. Ето, вземи. Фор избута картите на Храд Спайн към мен. Нека за сега да са в теб, скри ги на сигурно място, ще ги взема преди тръгването, помолих глас. Както кажеш, Фор издърпа документите обратно. И виж само каква забавна страничка намерих в тези записки. Взех в ръка пожълтял от времето лист. Какво е това? Това е древнооркски. Наложи се да се поблъскам и да поровя в речника, за да го преведа. Има доста неясноти, орките имат доста объркан език, но все пак се получи, макар и не толкова гладко, колкото, предполагам, би трябвало да бъде. Това е нещо като карта подсказка. Абсолютна загадка. Чети. Форми подаде лист чрез превода. Роден при огрите в снежните равнини. Векове стоял при елфите в листва. На гроб беше даден като спомен за мира. Възникнал между расите в дългата зима. Потопен в покой от силата на ордена, в часа, когато в битка оцеля Авендум. Прочут сред мъртвите, с него гробница дели, в мрачни пещери на древни кости. Годините минават, в Храд Спайн лежи си той, вятърът от гробниците в ложето си всеки зове. Ще настъпи часът, ще разкрие своите тайни. Магията на прокълнатите истината ще я изгори. Ако смел си и бърз, ако си храбър и ловък, ако лека е твоята стъпка и остра твоята мисъл, ще избегнеш поставените от нас капани, от земя, вода и огън пази се ти. А нататък, върви де, през широко разтворени врати, в покоя на залите на заспалия шепот иди. Тук мозъкът човешки, и елфийски, и оркски, в безумие гасне. Ще угасне и твоят. През залите на заспалото ехо и мрак, после и по край слепите стражи Кайо, под погледа на великаните, превърнати в пепел, към гробницата на великите, загинали в боя, в заучен строй, потънали в сянка, мъртви рицари мълчаливо стоят, и само един от мечовете им не ще умре, един, на сенките станал по-близък от брат. Бледата селена с замръзнало тяло, към ложата свята ще те възнесе. Тук хиляди години слънце камъка не е огрявало, от векове тук пее вятърът студен. И помни, пришелецо, душа живее в рога.
В името на хората сила той ще ти даде. Но користта на кръдците наказва жестоко. Навеки ще останеш да гниеш в страшния мрак. Звезда, звезда, стихове на Павел Костин. Да. Забавно и непонятно, е, почти непонятно. И кое точно изведнъж ти стана ясно, ученико? Изненада се Фър. Зад прозореца вече се смрачаваше и дори светлината на свещите не можеше да разпръсне упорития мрак. Скоро трябваше да тръгвам. Кое е ясно? Замислено почуках с пръсти по масата. Ясно е, че изглежда не напразно съм получил съвет от Сагот. Тук също се споменава някаква селена, която възнася, а нали Сагот ме предупреди, че на нея по-добре да не стъпвам, а да продължа пеша и само пеша. Хе-ме-ма. Проточи Фори се почеса по брадичката. После прочисти гърло и си наля вино от прашна тумбеста бутилка. Предложи и на мен, но аз отказах, днес имах нужда от кристално чиста глава. Е, и аз забелязах споменаването на селена. Като цяло, струва си да се поразсъждава над тези стихове. Между другото, не забравяй да ги покажеш на елфийката, тя би трябвало да знае древнооркски. Но знаеш ли, въпреки многото неясноти, човек лесно може да се досети, че става дума за рога на дъгата. Виж това, роден при огрите в снежните равнини, това е за рога, нали точно там, преди напълно да се превърнат в зверове, шаманите на огрите са създали последния си артефакт. Векове стоял при елфите в листва, би трябвало да си спомняш старата история как главата на дома на черната роза се опитал да нахлуе на безлюдните земи. Именно при този поход елфите откраднали рога от огрите. По-нататък също е ясно, на гроб беше даден като спомен за мира, възникнал между расите в дългата зима. Тъмните подарили рога на грок като символ на мира между елфи и хора, възцарил се след великото нашествие на орките, известно като пролетната война. После следват стандартни дрънканици, и макар да са на древнооркски, явно ги е писал човек. А надай тези стихове следва да се замислиш, ще избегнеш поставените от нас капани, от земя, вода и огън ти пази се. Какво друго ще е това, Гарет, ако не предупреждение, че маговете на ордена са заложили незнайно какви капани? Или пък не? Може там изобщо да няма капани и всичко да е единствено стихоплетство. Или капаните да са поставени не от магове, а от орки и елфи стотици години по-рано. Колкото и да го мислим, няма да го измислим. Поети, усмихнах се разбиращо, сякаш знаех къде кривата на таланта може да изведе хората на изкуството. Може да е всичко, но по-добре да очакваш най-лошото, отколкото да се окажеш изпържен удавен закопан или дори нещо по-лошо. Така че имай го в предвид. Виж, а нататък, върви де. През широко разтворени врати, в покоя на залите на заспалия шепот иди. Тук мозъкът човешки, и елфийски, и оркски, в безумие гасне. Ще угасне и твоят. Широко разтворени врати, това най-вероятно е входът към трето ниво, или нивото на крилата, както го наричат в картите. Има огромна двукрила врата, през която може да се проникне до по-долните зали на Храд Спайн. Много вероятно е да се окажат запечатани с заклинания. Възможно ли е да се избегнат? Има ли и друг вход? Нямах чак толкова много време да изучавам плана. В Храд Спайн има 4 централни входа. Единият е на север, близо до пограничното кралство. Вторият – в сърцето на Заграбия, а последните два – в подножието на планината на Джуджетата. Но двата последни отдавна са запушени и зазидани от тази раса. На практика излиза, че има само два входа. И всеки от тях води до крилата. Така че няма как да ги избегнеш. Прекрасно, изсумтях аз. А ако не успея да ги отворя? Не го мисли толкова, мен повече ме притесняват залите на заспалия шепот и предреченото безумие. Не са го написали случайно? И това е половината беда, по-нататък става дума за някакъв Кайю. Кайю е оркска дума, но диалектът е елфийски, това е безспорно. Какъв е този Кайю? Магия, същество или нещо още по-лошо? Ще попитам Миралиса, от всички тези глупави стихчета и гатанки ме заболя глава. А след това и тези изгорели великани. Също загадка. Въпреки, че гробницата на загиналите в битка Велики е много известна. Това са зали, пълни с войни, които хората погребвали на шесто ниво в продължение на повече от 5 века. Считай, че това е огромно гробище, където във всеки гроб лежи по една легенда. Веднага след това идват мъртвите рицари с мечовете, и селена, която ще покаже пътя към рога, а последно е предупреждението, че рогът не се дава просто така. Има над какво да се помисли. Само не сега, помолих аз.
Иначе главата ми ще се пръсне от безумното стихоплетство на маговете от ордена. Не можеха ли да го напишат с прости думи? Това така, това иначе. Тук има забати, там са онези с глигите, а тук просто ще те изпържат или ще те превърнат в пепел? Не, решили да се упражняват в поезия? А ти какво очакваш? Фор въздъхна и разпери ръце. Орденът обича главоблъсканиците, на маговете главите им са устроени малко по-различно. Аз ще си поблъскам още малко главата над тези текстове, а ти прави каквото си си наумил. Навън е вече нощ. Действително, черните крила на птицата нощ незабелязано бяха покрили Авендум, докато с Фор си говорихме. Време беше да се залавям за работа. Прав си, наистина трябва да тръгвам. Хайде, хлапе, успех! Между другото, знаеш ли, че днес е последната нощ на юни? Аха! Проклетата мъгла най-накрая ще изчезне от улиците. Къде ми е арбалетът? Арбалет. Фор се засмя. Това твоето не е арбалет, а абсолютно недоразумение. Приклад няма, някакви си странни лостове, а и се зарежда с по два болта едновременно. Откъде го изрови това недоразумение? Затова пък може да изпрати болт на 90 крачки. Не гледай, че е малък. Е, добре. И усещам, че стреля много по-бързо, отколкото се полага на порядъчен арбалет. Ето го, на стола е. С привичен жест преметнах арбалета на гърба си и се отправих към изхода. Не забравяй да разпиташ онзи болт, извика Фор след мен. Няма, отговорих аз, вече от коридора. Тази нощ трябваше да поставя окончателната точка в плана за коня на сенките. Глава 14. Остриета в сенките. Радвам се да те видя, Вухджаз, къде изчезна? Поздравих аз демона, старайки се да не обръщам внимание нито на огромните ръце, отново вдигнали ме над земята, нито на зловонното дихание, нито на злите очища, нито на не по-малко големите зъби. Уф, писна ми от демони. За тази седмица им се нагледах повече, отколкото някои демонолози за целия си живот. Дали да не отида да чета лекции в ордена? Помислих си унило, докато се задушавах от вонята, излизаща от устата на сивото чудовище. За опитите за общуване с умни демони и начините да ги баламосаш. Къде ми е коня? Изръмжа Вухджаз и доста осезаемо ме разтърси. Да. Всичко в света се променя, само лошите навици на демоните си остават същите. Тък му се канех да ти кажа къде можеш да го намериш и ти изчезна някъде. Демонът ме беше хванал на улицата, точно до кралската библиотека. Вухджаз умен, демонът облиза устни и лакомо ме изгледа. Е, къде е коня? Ела утре вечер в нощ и брадва. Точно след полунощ, там ще ти дам коня. Вахджаз умен, повтори съществото, явно считайки, че съм напълно глух и всички предишни пъти не бях чул с какъв свръхумен демон имам честта да говоря. Ще изсмуча мозъка от костите ти. Демонът бавно започна да ме притегля към себе си, за да се наслади на вечерята си. Ама разбира се, нали му казах къде да получи коня и повече не му бях нужен. Затова, че без мен изобщо няма да види никакъв кон, тъпата твар дори не помисли. Спри. Изписках, когато до зъбите му оставаше не повече от половин ярд. Наждула и рук няма да му хареса, ако ме изядеш. Хе-хе-хе-ше-ше-а-а. Изумено изсъска Вухджаз и дори за миг ме пусна. Но само за миг. Той веднага коригира грешката си и приближи към лицето ми муцуна, излъчваща крайна степен на подозрителност. Какво общо има тук моят брат? Той също остана и също търси коня. Казах и бързо добавих, за да избегна неприятни ексцесии и недоразумения, но аз съм на твоя страна. Да. Демонът за миг се замисли. Наистина ли? Наистина. Докато съм жив, мога да залъгвам ждула и руки да му разправям, че не знам къде е коня. Но ако ме изядеш, брат ти ще разбере, че си научил къде е коня, защото съм умрял. Глупост. И то каква? Но за умния демон тази нелепост беше напълно достатъчна. Ако не друго, поне на баламосванията бях майстор. Брат ми е глупак. Въпреки, че може наистина да схване. Ждулайрук е много глупав, той не е толкова умен, колкото Вухджаз, мазно отбелязах аз. Надявах се Ждулайрук да не е наоколо и да не чува думите ми. Дрън-дрън, значи с брат ми аз ще се оправя сам, а сега съм прекалено гладен и много искам да ям. Вухджаз отново започна бавно да ме притегля към себе си. Заля ме вълна от паника, гледах немалките глиги и си мислех, че да бъдеш изяден от това тъпо чудовище си е най-лошата смърт от всички възможни.
Не можеш да ме ядеш. Отчаяно закрещях аз и започнах да ритам. Защо? Опули се Вухджаз, очевидно очакваше всичко друго, но не и настояванията ми, че ловената плячка не може да се яде. Болен съм от заразна за демоните болест. Това беше първото, което изникна в главата ми. Краста. Уплашено изкрещя Вухджаз и разтвори пръсти. Аз не особено естетично се плеснах на земята и си ударих задника. Това беше всичко, което успях да произнеса от болка. Изтърсих се, трябва да отбележа, перфектно. Какво? Питам те, краста ли е? Изсъска Вухджаз, но кой знае защо не бързаше да ме приближи. Точно така, закимах аз и в потвърждение на думите си започнах отчаяно да се чешя. Вухджаз умен демон. Не ме лъжи. Как би могъл да се заразиш с краста? От Ждулайрук, разбира се. Лъжех до посиняване. Проклетото братле вечно разпространява зарази. Вухджаз разстроено удари си умрук по стената на близката къща. Стената оплашено изстена, но издържа удара. Точно така. Добре. Ще отида там, където каза. Но ако ме излъжеш, аз въпреки всичко ще изсмуча мозъка от костите ти. Не закъснявай. Говорех си сам, тъпата твар вече беше изчезнала в стената на сградата. Съсредоточих се върху себе си. Ръцете май не трепереха, а игащите ми също бяха напълно сухи и чисти. Някак внезапно и спонтанно осъзнах, че току-що бях на косъм от бездна. От бездна с зъби, за да бъдем точни. Спаси ме моята съобразителност и безнадеждната глупост на един от най-умните демони, да пъхнат трън под опашката на камилата му, както казват жителите на далечния султанат. От друга страна, бях изпълнил поредната част от своя план. Доралисците и двата демона вече бяха поканени на официален банкет в заведението на мошеника Гозмо. Оставаше да кажа на още две страни и на собственика на заведението и работата, може да се каже, ще е сигурна. Библиотеката беше наблизо и аз се отправих към нея. Макар в града да беше нощ, този път никой не се криеше по къщите. На площада имаше достатъчно много хора, дори забелязах петима стражи, които наперени като бременни гъски се клатеха около статуята на Грок, явно опасявайки се, че жителите на града, опиянени от получената свобода, ще откраднат неповдигаемата скулптура. Да. Хвърлих бегъл поглед към дома на покойния Патийски. В прозорците, както следваше да се очаква, светлина нямаше. Слугите спазваха траура, но мисля, че нямаше да е задълго. При херцога беше пълно с наследници, така че наследството му едва ли щеше да пустее дълго и скоро прозорците отново щяха да грейнат радостно, и никой нямаше да си спомня за мистериозното убийство, станало в спалнята на бившия собственик. Главният вход на библиотеката, както се и очакваше, беше затворен. Високите триярдови врати като мълчаливи спящи великани надвиснаха над мен. Дали да не опитам да намеря оня вход, през който старецът ме пусна предния път. Трябваше да обиколя около сградата и да вляза в тясната полутъмна уличка. Тук, естествено, нямаше никой, кой нормален голяйджия би тръгнал в тъмното, ако има на свое разположение целия площад Грок. Просто трябва да направи няколко допълнителни крачки. Тъкмо се канех да заудрям по желязната врата, за да събудя не само Болт, но и целия квартал, когато изведнъж забелязах тънка ивица светлина изпод вратата. Странно. Много странно. Изглежда Болт отново се е напил и е забравил да заключи библиотеката за през нощта. А какво ще стане, ако вместо мен, честния и крайно почтен човек, при него се отбие някой чевръст крадец? Ами тогава сигурно щеше да отнесе като вятър половината редки книги от всички тези стелажи и рафтове. Усмихнах се и бутнах вратата. Тя услужливо се отвори, откривайки пред погледа ми тъмния служебен коридор. Факел имаше само до вратата, навътре беше пълна тъмница. Изругах беззлобно по повод факта, че някои все нямат време да направят нормално осветление, свалих факлата от стената и тръгнах по познатия коридор, игнорирайки разклоненията вляво и вдясно. Бях тук вече за втори път, а това беше напълно достатъчно да запомня пътя. Факелът светеше добре, така че пътуването до залите с книги ми отне не повече от няколко минути. Магическото зрение след закритата територия така и не се върна, затова се наложи да разчитам единствено на източника на светлина в ръката ми и проклятията по адрес на Хонхел. Най-накрая стигнах до залата на библиотеката.
Светлината на фенерите, старателно затворени с гномски стъкла, за да не може огънят да не дава сагот да плъзне навън, беше напълно достатъчна и само някъде високо горе, близо до тавана, шкафове и стелажи тънеха в мрак. Огледах се, намерих свободен държач за факлата и смятах да я поставя там, но промених решението си и се върнах малко назад, в коридора, където я оставих, като я пъхнах в празна скоба. Нямаше нужда да ядосвам болт, че направо паралич щеше да хване, като види, че съм домъкнал открит огън при скъпоценните му книги. Ей, болт! Аз съм Гарет. Извиках и гласът ми отекна в сводестия таван, заблъска по стените и се разтвори, потъвайки в паяжината от книги и шкафове. Тишина. Нито звук. Старецът явно наистина беше препил и сега спеше някъде под масите. Въпреки, че е възможно просто да изле с слуха и да не чува приветствените ми викове. Болт. Тук ли си? Тръгнах бавно по край стелажите, като въртях глава и търсех с поглед познатата прегърбена фигура. Звукът от стъпките ми потъваше в каменните плочи, с които беше покрит подът на библиотеката. Никой. Тишина. Само полумрак, призрачни стелажи и книги. Тук можеше да обикаляш хиляди години, без да срещнеш жива душа. Завих рязко надясно и тръгнах към масите, където предния път изучавах книгите. Беше подходящо място да удариш бутилка две вино, без да се безпокоиш, че някой може да нахлуе неочаквано и да те притесни, така че си заслужаваше да потърся болт там. Ако старецът го нямаше, щеше да се наложи да се върна в коридора, водещ към сервизните помещения, и да потърся бърлогата му. Между стелажите и шкафовете нямаше фенери, аз се оказах в полумрак. Мина ми мисълта да се върна и да взема някой от фенерите, закачени на стената до входа, но отпред примигна светлина и нямаше смисъл да се връщам, намерих това, което търсех. Болт. Успях да извикам, преди да нахълтам в залата за четене. Наистина, на една от масите стоеше ярко светещият фенер, чиято светлина бях зърнал преди минута. Фенерът се намираше в приятната компания на бутилка вино, наполовина изяден каша и хляб и връзка зелен лук. Забелязах, че бутилката е почти празна, само на дъното се виждаше малко вино. Самият собственик на бутилката се беше проснал на пода с глава, навряна едва ли не под масата. Болт лежеше с лице към пода, право флаква червено вино. В главата ми проблесна мисълта, че така като нищо може и да се удави. Промърморих под нос нещо нелицеприятно за любителите на наливането до козирката в най-неподходящото време за това и пристъпих към спящия пияница, като трескаво проигравах в главата си варианти как по-бързо да го накарам да изтрезнее, за да поговорим. Очертаваше се съвсем нелека задача. Болт. Това съм аз, ставай, наведох се над него и го разтърсих за рамото. Как може толкова да се... Не довърших изречението, защото забелязах нещо доста гнило, изглежда болт не дишаше. И лежеше не флаква вино, както ми се стори в началото, а флаква кръв. Собствената му кръв. Внимателно обърнах стареца по гръб. Действително, някаква гадина беше прерязала гърлото на бедния дядка от ухо до ухо. Тялото беше още топло, а изтеклата кръв не беше много, следователно убиецът или убийците бяха оправили болт съвсем наскоро, може би точно когато влизах в библиотеката, че дори и по-късно. Тоест имаше голяма вероятност да не са се отдалечили много и да ги настигна още на първата улица. Вече се поддавах на моментния порив, но гласът на разума основателно охлади жаждата ми за справедливост. Този път господарят ме беше изпреварил и аз никога нямаше да узная, чий пръстен са показвали раздишишник на болт. И да хукна след неизвестните убийци, които като нищо можеха и да не са хора, нямаше никаква логика. А че всичко това е работа на слугите на господаря, изобщо не се съмнявах. Затворих очите на стареца и се изправих. На бедния човек вече с нищо не можеше да се помогне. Жалко, бях успял да се привържа към мрънкащия и свъдлив дядка. Криволичайки между масите, от тялото към вътрешността на залата се виеше кървава диря. Явно болт беше убит другаде, а след това е бил домъкнат тук. Но защо тук? Нямаше ли да е по-лесно да го оставят някъде между рафтовете, за да не бъде открит веднага? Странно. Взех фенера от масата да си осветявам пътя и тръгнах по кървавата следа. Явиш ти? Не успях да направя и 20 крачки и се натъкнах на втори труп. Този навъсен недорасляк го знаех. Единият от двамата, който избягаха от уличката, където ме бяха сгащили неподготвен заедно с Родерик.
но този път късметът го беше изоставил, не беше успял да избяга. От гърдите на главореза стърчеше нож, който предния път бях видял в Болт. Значи все пак старецът беше продал скъпо живота си, дивите сърца не си отиват просто така от този свят, не изчезват, един от убийците беше платил за все. Не успях да довърша мисълта си, три сенки скочиха в светлия кръг, появявайки се внезапно някъде от към тъмните стени на рафтовете. Едната едва не скочи върху мен. Забелязах проблясък на метал в ръката или отскочих настрани, като почти попаднах под ножа на другата. Отвратителна тъмнина. Откъде на къде реших, че убийците са избягали? Нали е много по-лесно да се скрият в мрака на залата и да изчакат, докато неочакваният посетител си тръгне? Или да издебнат подходящ момент и да го изпратят след стареца при боговете? Отскочих назад, придържайки се към шкафовете с книги. Тримата убийци пристъпиха напред. Ех, арбалетът не беше зареден, така че не можех да се възползвам от него. Единствената ми надежда оставаше ножа и полузабравените уроци на фар. Мълчаливо извадих оръжието и като го протегнах пред себе си, зачаках нападението. Не хранех илюзорни надежди, че ще се разделим мирно и тихо. Тези момчета за пари са готови и баба си да убият, че дори и цялото си семейство в добавка. Още повече, че двамата убийци ги бях виждал и преди, и то при не най-добри обстоятелства. Първият, този, който скочи право върху мен, беше партньорът на навъсения, убит от Болт. Този пръкнал се от мрака изрод стискаше нож в лявата си ръка и сладко се усмихваше, сякаш пред него не беше приклещен въгъла мъж с нож, доста по-голям от неговия, а сладката му майчица, купила бонбони за изрода. Вторият беше не друг, а самият Ярги, макар и не в оранжево-черната си униформа, а в цивилни дрехи, затова и не го познах веднага. Излизаше, че момчетата работят за неизвестния слуга на господаря, щом като тук е един от подкупните стражи. Интересно, а къде ли бяха останалите? Почиват си след нощния бой с доралистците? Ярги също не беше с празни ръце. Ножът му беше със същия размер като моя, а и го държеше доста умело. Третият убиец не го познавах. Здравеняк, може да се каже, обрулен от ветровете. Изглеждаше като вълк до два помияра. Ножът в ръката му нервно потрепваше в безумен опит да танцува, а после замираше за няколко секунди, преди отново да започне едва забележимия си за окото танц. Така, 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 лениво провлачвайки думите, заговори изрода, спирайки заедно с приятелчетата си на десетина крачки от мен. Я да видим кой го тегли към знанието. Стига приказки, да го довършваме и да изчезваме. Работата вече е свършена, изхриптя вълка. Успокой се, муха, успокой се, изрода махна с ръка към вълка, чието име се оказа муха. Тази вечер с един удар ще убием два гоблина. Познавам този човек. Викът му Гарет. Самият Гарет. Шумно си поедах Ярги. За главата му нашия работодател обеща награда. Аха, и сега ще му я отрежем, изрода тръгна към мен. Само опитай, колкото се може по-гадно се усмихнах аз. Спомням си как преди няколко дни двамата с ония покойник там бягахте така, че само петите ви проблясваха. Е, сега с теб няма мак, ухили се изрода, подхвърляйки ножа от ръка в ръка. Чакай, искам аз да го довърша, помоли Ярги, облизвайки тънки устни и гледайки месалчен блясък в очите. Нека се позабавлявам. Гледай само той теб да не довърши, подсмихна се муха, но все пак се отдръпна, освобождавайки пространство за боя. Изглежда тези типове наистина бяха решили да си устроят забавление, без изобщо да им пука за мен. А и може да ни прекъснат. Тук няма никой. Не се притеснявай, муха, нали оправи стареца, съгласи се изрода, като също отстъпи назад и ме остави насаме с Ярги. Но преди това старецът свали твоето приятелче, изръмжа муха. Само една дума, Див. Но нали и ти си от тях? Млъкни. Изрева муха. Див. Тук. Дезертьор. Човекът беше по-опасен, отколкото си мислех. Много по-опасен от другите двама. Е, крадецо. Ще започваме ли веселбата? Ярги пусна една нащърбена усмивка и скочи към мен, целейки се с ножа в корема ми. Извих се настрани и се опитах да го достигна с оръжието си, но не успях и се наложи бързо да отскоча към стоящия на пода фенер, като размахах ножа пред себе си, за да задържа Ярги колкото се може по-далеч. Сега бях с гръб към двамата убийци, но те, както изглежда, не бързаха да ми забият някое желязо, а предпочитаха за момента да се насладят на двубоя.
Къде ти е арбалетът, крадецо? Раздаде се насмешливият глас на изрода. На гърба, измърморих машинално и се вцепених. Проклятие! Да се хвана на такъв номер? Муха се засмя доволно. Ярги отново премина в настъпление, описвайки зигзаги и завъртулки с дългия си нож, като не ми позволяваше да го доближа. Продължихме да кръжим около стоящия на пода фенер, дебнейки кой пръв ще допусне непростима, а по този начин и фатална грешка. На няколко пъти ножовете ни се срещаха с противен звук и после продължаваха да плетат паяжината си от финтове и уловки, които бавно, но сигурно водеха единия от нас към победата, а другия – към гроба. Беше тихо, само въздухът неодобрително стенеше под остриетата, а сенките, многократно увеличени от светлината на фенера, танцуваха по шкафове и рафтове. Наложи се доста да се поизпотя, проклетият стражник държеше ножа в низински хват звезда. От една страна, лошо, гадината почти неуловимо можеше да променя удара от промушващ на порязващ и обратно. От друга страна, добре, защото низинската техника беше предназначена за войни с брони. Тя защитаваше свободната ръка от порязвания, но за онези, които вместо броня и бронирани ръкавици имаха само риза, тази школа беше нож с две остриета. Звезда низински хват. В северните земи на Сиала съществуват две основни школи за бой с ножове – низинска и гаракска. При низинската хватът е обратен, т.е. дръжката сочи нагоре, а острието – надолу. Вжилух! Острието на противника ми полетя към лицето ми, но в последния момент смени посоката си и като змия се устреми към рамото. С неимоверно усилие се извих, опитвайки се да избягна срещата с опасното желязо, и ножът на Ярги само разкъса ризата и отраска кожата ми. В резултат на безумното ми извиване аз без да искам се оказах редом до Ярги, който в този момент се завърташе от инерцията на неуспешния удар. Възползвах се от уязвимостта му и забравяйки за ножа в дясната си ръка, от все сърце стоварих левия си юмрук в ухото му. Стражът зави от болка и отскочи, едва тогава си спомних за оръжието. Вече не можех сериозно да го нараня, но свободната му лява ръка представляваше много апетитна цел. И щях да съм пълен глупак, ако не се възползвам. Бърз замах, Ярги изсъска от болка, разтърсвайки ранената си ръка. Неговото съскане беше радост за ушите ми. А тежките капки кръв, капещи на пода от ръката му, бяха като дъжд след дълга суша. И отново закръжихме, и отново всеки търсеше слабост в отбраната на противника. Защо да се мъчиш и да се опитваш да се добереш до корема или гърлото на врага, ако можеш просто да му нанесеш няколко дълбоки порязвания по ръцете и после да обикаляш около него, изчаквайки го да отслабне от загубата на кръв и едва тогава без проблем да го изпратиш в благословения, по думите на жреците, свят. Единственият проблем беше, че не разполагах с време. Кой глупак е учил Ярги да се бие с нож? Стигнаха до мен думите на започналия да губи търпение муха. Сега този тип ще го убие. Ръката на Ярги безпомощно висеше, цялата облята в кръв, но той яростно мина в настъпление, размахвайки нож в опит да ме заблуди с фалшив финт. Заизвивах се като змиорка, за да избягна срещата с смъртта. В крайна сметка се здобих с леко отраскване по гърдите, а Ярги получи хубав ритник в крака. Време е да приключваме с този фарс и да изчезваме, търпението на муха беше на изчерпване, т.е. много скоро щеше да се наложи да се бия с трима противника едновременно. И по-точно не да се бия, а да умра. Време беше да форсирам събитията, в противен случай ще се присъединя към Болтионя другия. Ярги, с нощи доралисците добре са ви потрошили? Откъде знаеш? От изненада Ярги спря с опитите да ме наръга и замръзна в трещен. Не назови ми я ми прошепна. Казах и вкарах педя стомана в корема му. Това беше отлична възможност да приключа поне с единия от тримата. Той не направи никакъв опит да се защити или да ме удари с нож в отговор. Отзад се чуя досената ругатня на изрода. Ти ме уби, кучи сине, ти ме уби, захърка Ярги, изпусна ножа и сграбчи в мъртва хватка оръжието ми, което така и си остана стърчащо от корема му. А когато започна да пада по лице, аз трябваше да пусна дръжката на ножа, в противен случай Ярги щеше да повлече и мен. Ножът остана да стърчи от корема на покойника и аз останах без основния си и най-силен аргумент, а от това се възползваха убийците. Двамата останали главорези вече без никакви разговори се втурнаха едновременно към мен. Аз крайно неизящно се постарах да запазя дистанцията между нас и същевременно да докопам стъклениците в кесията на колана.
Успях и в двете неща. Хвърлих тумбесто шишенце с отровно жълт цвят към муха, но той само наведе глава и проклетата магическа джаджа се разби в крака на гигантски стелаж с книги точно зад тях. Така че вместо главата на муха във въздуха се разтвори крака на стелажа. Прекрасно! Ела тук, Гарет. Стига си бягал. Ще те накълцам на лентички. Изрода кипеше от жажда за кръв. Междувременно стелажът, загубвайки опора, започна да пада напред точно върху нищо неподозиращите убийци. Още съвсем малко и двамата щяха да бъдат смазани от тежестта му, но шумът на книгите, плъзгащи се по полиците и падащи на земята, привлече вниманието им. Муха, без да мисли, отскочи в страни, направи напълно приемливо претълкуване през рамо и излезе от опасната зона. Изрода започна да се обръща изненадано зяпна с уста, но попадна под дъжд от знание, състоящо се от планина от книги, а след това го настигна и безногия стелаж, погребвайки го под себе си. Стори ми се, че чух мляскащ звук, който заглуши дори пред смъртния стон, когато злощастният убиец беше сплескан като палачинка. Но време за размишления нямаше, все още оставаше муха, най-опасният от цялата тройка. Огледах се, но убиецът не се виждаше никъде, беше изчезнал в тъмнината. Трябваше да се върна към оставения на пода фенер до тялото на Ярги. Намръщих се гнусливо, този покойник ме отвръщаваше, обърнах Ярги и извадих от корема му своя нож. Кръвта по острието избърсах с чистите остатъци от сивата риза на мъртвия стражник. Вземайки ножа в едната ръка, а фенера, в другата, аз бавно започнах да се придвижвам назад, към изхода, като се ослушвах на всяка крачка. Да се сблъскам с притаилия се някъде в тъмното муха щеше да е не много приятен край на тази нощ. Добрах се до тялото на Болт и оставих фенера обратно на масата, по-нататък можех и така, нуждаех се от свободна ръка, и тук трябваше да избирам, или светлина, или възможност да се движа по-бързо. Шум вляво, рязко извърнах глава, но не видях нищо освен книги. Какво ми става? Помислих си. Защо изобщо съм извадил ножа, когато си имам арбалет? Бързо прибрах ножа, извадих арбалета, заредих го, издърпвайки ръчката, и махнах предпазителя. След това, за мое допълнително успокоение, захапах още един болт с уста, за да не губя време, ако първите два пропуснат целта. И ето така, може да се каже, въоръжен до зъби, аз започнах организирано, не мога да намеря по-подходяща дума, да отстъпвам към изхода на библиотеката. Зад всеки шкаф, зад всяка книга, във всяка сянка ми се привиждаше дебнещият ме муха. Но не, нищо. Тихо и пусто, като на гробище нощем. Едва се сдържах да не хукна. Много исках да се измъкна колкото се може по-бързо от полумрака, царящ сред книжните рафтове. Но да бягам означаваше да загубя контрол над ситуацията, а следователно и да съм по-уязвим. Затова трябваше да се придвижвам изключително внимателно, като потънък лед. Нито бързо, нито бавно. Най-накрая проклетите рафтове свършиха и пред мен се появи изходът, водещ към полутъмния коридор. Спрях, за да реша как най-добре да се промъкна през тесния коридор, където беше трудно дори да се обърнеш, камо ли да мериш умения с ножа с диво сърце. Издаде го сянката. Сянката, родена от светлината на фенерите, закачени по стените. Беше бледа, слаба и почти неразличима, но аз успях да видя застиналия силует. Муха може и да беше добър боец, но да се крие в помещения, уви, не умееше. Проклетият убиец се беше покатерил по стелажа и вкопчен в него, висеше в очакване да мине под него. Ще има да чака, не назови ми я да го отнесе дано. Задействахме се едновременно, аз се извъртях и вдигнах арбалета, а той скочи с нож отгоре ми. Всичко от тук нататък протече сякаш мак на ордена беше забавил хода на времето. Звънва тетива. Болтът почти закача падащия върху мен муха и попада в един от дебелите фолианти, стоящи на най-горния рафт. Второ изштракване, и смъртта, изпратена от оръжието ми, се плъзва по ръката с ножа и улучва поредната книга. От изненада и болка муха разтваря пръсти и ножът се плъзва надолу. Аз отскачам и посягам за болта в устата си, но муха с цялата си тежест пада върху мен. Арбалетът отлита на страна и ние падаме на пода. Штрак. И времето отново хукна като планинска река. От мудността му не остана нищо. Тряс. Паднах по гръб, удряйки глава в каменния пот, и в нея избухна сноп огнени искри. Проклетият убиец се оказа отгоре и без да губи време и да се притеснява, че вече няма нож, стовари юмрук в лицето ми. Бум!
В областта на скулите ми сякаш се взриви борезгномски барут и още един сноп огнени искри избухна в главата ми и ме удари в очите. Преодолявайки болката, аз крайно неизящно се опитах да ритна на хвърлилия се върху мен враг, но жалкият ми опит не успя. Муха замахна с ранената си дясна ръка и също толкова силно, както и с здравата, ме удари в стомаха. Бум! Въздухът приятелски ми помаха за сбогом и се изнесе от дробовете ми. С последни сили ударих муха под брадичката, но ударът се получи слаб и неточен. Почувствах се обиден, че муха изобщо не обръща внимание на жалките опити за съпротива от моя страна. През цялото време Дивия не беше произнесъл нито дума, за разлика от Изрода или Ярги просто искаше да свърши по-бързо работата и да се прибира у дома. Финал на нашата епична битка, достойна да бъде увековечена в фреска, стана това, че силните жилести ръце на муха се вкопчиха във врата ми в рачешка хватка звезда и съвсем целеустремено започнаха да душат клетия гарет, блокирайки окончателно достъпа на въздух до дробовете ми. Звезда рачешка хватка раск. Тоест е невъзможно да се освободиш. Идва от фразата, че за човек с много силни ръце казват, че има рачешки ръце. А когато те хване с две ръце, разположени една срещу друга, казват, че е рачешка хватка, и ако стисне, жив няма да се измъкнеш. Ударих муха с две ръце в ребрата, но и това нямаше ефект. Целеустремен като имперско куче, той още по-силно сви пръсти и надвисна с стиснати зъби над мен. Някой съвсем достоверно започна да хрипти. Надявах се, че не съм аз. След това хриповете започнаха да стихват и отстъпиха на заден план, потъвайки в сенките. После сенките се надигнаха, обгърнаха ме, черни кръгове заплуваха в очите ми, зовейки ме в себе си. Белите ми дробове горяха и жадуваха за поне глътка свеж въздух. Когато сянката изцяло запълни взора ми, някъде от другия свят, онзи прекрасния и наситения с свеж въздух, се раздаде звън на тетива, свистене на стрела и тъп удар. После нещо много тежко падна върху мен, приковавайки ме окончателно към пода, но пък стана по-лесно да се диша. Лежах, без да отварям очи, и вдишвах безценния дар на боговете, въздуха. Всичко в мен хъркаше, хриптеше и свистеше. Вратът безмилостно ме болеше, дори да преглъщам беше болезнено, но аз дишах, и в този момент това беше най-важното. Жив е, милорд! Раздаде се глас над мен. В носа ме удари остра миризма на чесън. Диша. Вдигнете го. Самият барон Фраголантен, доколкото можех да съдя по ядосания глас. От чиста учтивост трябваше да отлепя клепачи и да огледам новите действащи лица в комедията. Както си и мислех. Над мен стоеше необичайно навъсения барон в обкръжението на две дозини верни псета, пръснати из залата. И моят стар познат, любителя на чесъна, с тежък армейски арбалет в ръка. А тежкото нещо, което беше паднало върху мен, се оказа не друго, а мъртвият муха. Чесновчо му беше забил стрела между лопатките и муха в порив на най-добри чувства беше решил да умре върху мен. Което и беше направил, гадината. Никога до сега в живота ми не съм бил толкова щастлив от среща с градската стража. Това е. Вземем си назад всички лоши думи за техните способности и се кълна в здравето на Доралийски явощ, повече да не произнасям лоши думи за тях. Ако не бяха тези смели момчета, сега щях да лежа посинял, като мъртво пиле, на пода на библиотеката. Един момент, ваша милост, Чесновчо бързо остави незаредения арбалет на страна и свали тялото на муха от мен. Веднага ми олекна. Чесновчо и още един стражник ме хванаха здраво под мишниците и ме изправиха на крака. Подът кой знае защо доста силно се клатеше и положих усилия, за да не падна. Скулата, където беше попаднал и умрукът на муха, безбожно гореше, сякаш до нея бяха притиснали нажежен ръжен. Барон Лантен, не можете да си представите как се радвам на появата ви, колкото се може по-искрено изграчих аз. Гърлото ми дращеше, по шията си все още усещах пръстите на муха. Така си и помислихме, изсумтя един от стражниците. Гарет, ти, кучи сине, за какъв мрак си тук? Изрева Фраго, навъсено изучавайки измъчената ми персона. Явно бях успял да съсипе настроението му за седмица напред. А ако не бяхме се появили? Историята щеше да приключи много печално, измърморих аз. Мразя, когато ми крещят, особено след като развих Лоседив едва не ме е удушил. Не само за теб. Изрева пак Фраго. Кралят после жив ще ме удере. Как разбрахте, че съм тук? Озадачено попитах аз.
Ами всъщност не знаехме, изсумтя малко по-спокойно баронът и седна на една от табуретките, на които стъпваха, когато трябваше да вземат книга от по-горните рафтове. На мен, естествено, не ми предложиха да седна, но в моето състояние не ми беше до благороднически етикет, така че придърпах втората табуретка, стояща точно до първата, и седнах срещу барона. До нас останаха само Чесновчо и другия, който му помагаше да ме изправят. Останалите стражници взеха фенери и плъзнаха из библиотеката да проверят има ли още някой скрит в тъмнината. Излишни усилия, по мое мнение. Не мислех, че ще има още някой. Всъщност не знаехме, повтори баронът и хвърли поглед към Чесновчо. Джик, отиди се поразходи. Както кажете, милорд, Джик и другият стражник се отправиха след останалите към вътрешността на библиотеката. Ето този покойник търсехме, баронът презрително посочи с пръст трупа на муха. Отдавна го търсим. Той е от дивите. Дезертьор и кралски изменник. Него и дивите го търсеха, но на нас ни провървя повече. Една птичка ни прошепна, че е в кралската библиотека, затова и дойдохме, да го хванем. Така че срещата с теб наистина много ме изненада. Мен не по-малко. Ами да, щом е кралски изменник, а всички дезертьори на дивите попадаха в тази категория, изобщо не е изненада, че самият Фраго е решил да вземе участие в издирването му. И Муха имаше късмет, че получи стрела в гърба. Ако го бяха хванали дивите, нямаше толкова лесно да си отиде от този свят. Така че ще повторя въпроса си. Какво правиш тук, Гарет? Какво правя тук ли? Дойдох да видя един стар приятел. И къде е приятелят ти? Мъртъв е. Разказвай. И аз му разказах. Половината подробности се наложи да пропусна. За господаря и неговите слуги не казах нито дума, както и че бях виждал някой от убийците преди тази нощ. Може да се каже, че ти е провървяло, крадецо, усмихна се баронът, след като изслуша моята история. Той, както виждах, и досега не можеше да понася присъствието ми. То го вбесяваше. Както котката се вбесява от мишка, която бяга покрай нея, а тя няма никаква възможност да я хване, в противен случай господарят ще я накаже сурово. Може да се каже, че много ми провървя, аз вече се окопитвах от схватката и сега с нетърпение търсех възможност да се измъкна от това място. Нямаше какво да правя тук, от покойника Болд вече нищо не можех да науча, а барон Фраго, толкова любезен и добър, както впрочем и цялата оранжево-черна стража на Авендум, ми действаше изнервящо. По-добре да се опитваха да ме хванат, отколкото да бъдат учтиви. Недоверието към слугите на закона е силен навик, от който беше много трудно да се отърва за няколко часа. Работа. Ухили се баронът. Надявам се, че не е посещение в дома на невинен богаташ. На света не съществуват невинни богаташи, усмихнах се аз и станах от стола с твърдото намерение да се прибера вкъщи. Баронът сякаш се канеше да ме задържи още няколко минути, но изскочилият из-за драфтовете Джик отвлече вниманието му от мен. Милорд, там е един от нашите. Какво искаш да кажеш? Намръщи се Фраго и стана от табуретката. Уверявам ви, той е от стражата. Яргимовикът беше в нощните смени на шести карул. От отряда на Жастин. Сега имат друг командир, Жастин, нали край конюшните на Старк. Знам, знам. Няма нужда да ми напомняш, изсумтя Фраго. И какво го е привлякло да ходи там нощем с отряда си? Изгарях от желание да кажа какво или по-точно кой е привлякал продажната стража при конюшните на Старк, но тогава до сутринта нямаше да се отърва от въпроси и подозрения, така че постъпих по-мъдро, просто си замълчах. Каква нощ? Изплю Фраго и вдигна ръце. Гарет, известно ли ти е, че си убил един от моите хора? На него не пишеше, че е стражник, ваша милост. Още повече, че те с приятелчетата му не бързаха да се представят, когато тръгнаха да ме разфасоват. Ясно, въздъхна Фраго. Какво да кажа, всяко стадо си има черна овца. Исках да кажа на барона, че черната овца в неговото стадо далеч не е една, но отново благоразумно премълчах. Мълчанието е злато и напоследък започнах да се убеждавам, че това е наистина така. Гарет, ела с мен да идентифицираш приятелите му, Фраго повелително махна с ръка. Да бе. Как не? Само това оставаше, да припна като малко кученце след барона. Извинете, ваша светлост, но имам задача от краля.
Получих поредния навъсен поглед от Лантен, но в крайна сметка той не тръгна да спори. С заповедите на краля обикновено никой никога не спори, освен гоблинът Шут. Добре, тръгвай. Без да чакам Фраго да промени решението си, аз се шмугнах в коридора, като пътюм не пропуснах да грабна една факла, така че обратният път да е осветен и приятен. Въпреки че настроението ми беше отвратително. Глава 15. Отговори. Моля за извинение за глупавата и като цяло остаряла игра на думи, но улица с пящото куче беше потънала в сън. Тя поразително се различаваше от своята сестра, спящата котка, както по къщите, намиращи се тук, така и по размери. Спящото куче беше доволно къса и криволичеща уличка, на която се намираха различни евтини магазинчета, стари къщи и няколко ресторанта с не особено добра слава сред жителите на града. Точно до един от тях се намирах в момента. Огромната табела в формата на нож и брадва висеше над главата ми, заплашвайки всеки момент да плюе на предназначението си да привлича посетители и да рухне върху главата на някой нещастен минувач. Нож и брадва, както и предполагах, беше потънал в сън. Форми беше казал, че Гозмо в един момент затворил малкото си заведение без никаква видима причина. Доста странно, особено ако знаеш какви пари губи по този начин. Вратите и капаците бяха затворени, макар че нито едното, нито другото представляваха някаква сериозна преграда за мен. Бях твърдо решил да посетя заведението на Гозмо тази нощ и заключените врати не можеха да ме спрат. Между мен и стария ми приятел назря сериозен разговор, а нощта беше най-удобното време да изненадам кръчмаря. В 3 сутринта той спеше като труп и нямаше да е подготвен за съпротива. Нощта си близна малко от пълната луна и жълтият кръг започна да намаля. Първа нощ на юли, първа нощ без досадната мъгла, поглъщаща звуците и скриваща всичко под щита на невидимостта. От една страна, мъглата беше добре, можеш да се скриеш, но от друга, в нея можеше да се скрие и всеки друг. Първоначално смятах най-безцеремонно да отворя централната врата и да премина като собственик през цялата кръчма на Гозмо, но обуздах порива си и реших да се промъкна в спалнята му през прозореца. Много по-лесно, а избягвах проблемите с ключалки и резета, по време на които най-малкото можеше да те изненада всеки страдащ от безсъние. Прозорецът на спалнята на Гозмо беше краен и се намираше на втория етаж. Изобщо нямаше да се изненадам, ако в стаята на стария мошеник има таен изход, водещ към по-безопасно място, така че появата ми през вратата тактически нямаше да бъде много правилна. Ако Гозмо не спи, като нищо можеше да се измъкне. С паяжината в ръце да се добера до прозореца беше въпрос на минута. Много повече време ми отне ключалката, особено като се има в предвид, че висях на такава височина. Да я отключа, без да вдигам шум, също се оказа непроста задача, но аз не случайно бях такъв, какъвто бях, свърших всичко перфектно. Гозмо изобщо не мръдна в постелята, а продължи да хърка звучно и да извива трели. Да скоча от прозореца на пода се оказа по-трудно, на пътя ми се изпречиха две порцеланови вази с цветя, които едва не съборих на пода. Наложи се да прилагам чудеса от циркова еквилибристика, за да избегна срещата с порцелановото препятствие. Изглежда Гозмо беше потънал в петия си или дори седми сън. Спеше като невинно дете и аз възхитено поклатих глава. Ето какво означава липсата на съвест и абсолютно спокойствие за собствената ти кожа. Промъкнах се на пръсти до леглото и внимателно пъхнах ръка под възглавницата. Така си и мислех. Пръстите ми се натъкнаха на нещо студено. Приятелчето Гозмо не беше толкова глупав и спокоен, колкото изглеждаше, щом държеше под възглавницата си такова парче желязо. С него се спеше доста неудобно, но пък спокойно, това беше сигурно. Е, нямах намерение да го използвам, можеше само проблеми да докара, а ползи – никакви. А и не мислех, че кръчмарят ще тръгне да прави глупости. Пак така тихо се отдалечих от спящия и като махнах някакви парцали от креслото, седнах. Вмъкването на гарет в леговището на Гозмо трябваше да бъде ефектно, кръчмарят го заслужаваше, а исках да измисля как да си върна на проклетия предател, поне малко да се компенсирам. Тук Сагот ми подхвърли на лудничавата мисъл, че много отдавна, преди около 5 години, когато бях в стаята на Гозмо, но тогава влязох през вратата, на една от стените висеше тежък ловен рог, инкрустиран с сребро. Доста радваща очите вещ. А и не само очите. За джоба също не беше лоша, тъй като цената на това нещо беше малко над 40 жълтици.
Станах, приближих до стената и по метода на пробата и грешката скоро напипах злополучния рок, удостоен с честта да играе главна роля в сцената с събуждането на Гозмо. Уау! Оказа се доста тежък. Пристъпих до креслото, измъкнах арбалета, уверих се, че е зареден, и седнах, слагайки оръжието на колене. Честно казано, едва се сдържах да не избухна в смях, защото вече си представях физиономията на Гозмо, събуден от звука на рога. Не се притеснявах, че ще събудя и някой друг. Гозмо не даваше стаи под наем за през нощта, така че гости нямаше, а биячите след работа се прибираха в къщи. В кръчмата бяхме сами, а що се отнася до съседите, те през живота си бяха виждали много по-фрапиращи работи. И по-точно, чували. Добре, време беше да започвам. Вдигнах рога към устните си, поех си дълбоко дъх и го надух. Ама че звук? Дори аз не очаквах такъв ефект. Ревът на зараждаща се лавина, вплетен с вопъла на изпаднал в ужас великан, се замята из стаята, отразявайки се в стените, и закънтя в ушите с многогласния звън на разгневени богове. Гозмо прекъсна хъркането и подскочи цяля ард във въздуха заедно с одеялото. Приземявайки се, започна отчаяно да върти глава, без да може да разбере какво става. Насладих се на мига и после весело се разкикотих. Кой е там? Гракна Гозмо, който още не можеше да се ориентира в тъмнината и затова виждаше единствено отворения прозорец. Ръката му се плъзна под възглавницата. Гарет. Гарет, ти ли си? Гозмо очевидно не можеше да повярва на ушите си и замръзна, без дори да се опитва да изтегли ножа изпод възглавницата. Да, аз съм. А ти си изкарай ръката. Няма да те изям. И запали свещ. Ръцете на кръчмаря трепереха, така че светлината се появи не веднага, а след като се появи, освети основно не мен, а стария разбойник, седящ и премигващ на леглото. За него представлявах само сянка на стола, размит контур на границата между светлината и тъмнината. Светлината на свещта просто не стигаше до мен, тъмнината я поглъщаше още на половината път. Е, съвзели се. Гарет, наистина си ти. Само човек като теб може да направи всичко това. Радвам се, че ме позна, а сега да поговорим. За какво? Гозмо изглеждаше едновременно ядосан и ошашавен. Ами има една работа тук. Много мислих. Ще ти е от полза, прекъсна ме кръчмарят. Тетивата звънна и като изсвистя през стаята, болтът удари в таблата на леглото съвсем близо до Гозмо. Той подскочи от изненада. Ти да не си полудял. Стори ли ми се или в гласа му наистина се прокрадна нотка на страх? Не ме прекъсвай, Гозмо. Днес имах тежка нощ, така че млъквай и внимателно слушай това, което ще ти кажа. Кръчмарят последва съвета ми и млъкна, само тънките му устни забележимо побеляха. Той не виждаше арбалета, но с всяка фибра на тялото си усещаше, че точно в този момент е насочен право към него. Значи така, продължих аз. Мислих много. За онзи наш разговор, а и за много други, така да се каже, случайни неща. Защо един такъв негодник като теб изведнъж реши да се извинява? Тогава много бързах и си помислих, че си имал предвид Гаринча в дома на херцога, за когото наглата ти мутра уж забравила да ме предупреди. Ти се хвана като удавник за тази сламка, защото си помисли, че не знам абсолютно нищо, и така ценният ти живот с нищо няма да е застрашен. Но всъщност не ставаше дума за Гаринча. Нали така, Гозмо? Кръчмарят отвори уста да каже нещо, но промени решението си и само облиза пресъхнали устни. В нашия малък свят за номерата, особено за такива, каквито извъртя Гозмо, обикновено прерязват гърлото. И на Гозмо, естествено, това беше много добре известно. Затова и мълчеше, оставяйки се на милостта на случая, съдбата, сагот и добротата на Гарет, на когото съвсем не навреме всичко му стана известно. Е, виждам, че не греша. И това ме радва. Да започнем от това, че си знаел кой ти е дал поръчката за статуетката на херцога, но не ми каза нито дума. Аз не знаех. Но си се досещал, което на практика е същото, безразлично свихра мене аз. Очертаваше се първо причината за проблемите ми да е Гозмо, благодарение на когото се забърках в тези неприятности с рога. Затова нямах намерение да се церемония с бившия крадец. Сагот вижда, Гарет. Не исках да те набутвам така. Но нали го направи? На това нямаше какво да възрази. Когато видя, че Фраголантен лично дойде в твоята дупка и ме отведе със себе си, ти престана да се досещаш и всичко ти стана ясно. Почти. Помисли си,
че ще ме затворят в сивите камъни и много се изненада, когато на другия ден ме видя на улицата. Предположил си, че знам всичко и си решил да се подсигуриш. Не се очудвам, че Марко не изиграл важна роля тук. Гозмо звучно хлъцна от страх. Бях подхвърлил последната фраза за по-голям ефект и да опипам почвата, изобщо не очаквах да предизвика такава реакция. Маркун пък защо? Той не е в тази. Гозмо млъкна. Не е в тази работа. Веднага се хванах за думата аз. Вярвам ти. Наистина ти вярвам. Още повече, че според мен в набутването ми с тази поръчка ти не си чак толкова виновен. Гозмо облегчено въздъхна, осъзнавайки, че може и да не го режат. Но ще променя мнението си, ако не ми разкажеш за далаверите на Маркун. Не назови ми я да те отнесе дано, уморено прошепна Гозмо. Добре, Гарет, направих глупост. И в първия, и във втория случай. За първия няма какво да се оплакваш, получи си златото за статуетката, а и недоразуменията с Лантен, както виждам, си ги уредил. Същата вечер, когато ти си тръгна с оранжево-черните, в кръчмата дойде Маркун с неговите момчета. И сякаш случайно изтърва, че ти си казал, че в крайна сметка си решил да влезеш в гилдията и той трябва спешно да говори с теб. Аз му казах, че теб сега те чакат сивите камъни и няма как да влезеш в гилдията, но Маркун настояваше. Знаеш колко настоятелен може да бъде. Знаех. Момчетата на Маркун бяха известни с любезното си отношение към мълчаливците, така че бях сигурен, че на Гозмо и презум не му е минало да се съпротивлява. И си му казал къде живея, утвърдително казах аз. Да, но си мислех, че ти няма да си там. Но доралистците, които ми изпрати Маркун, не мислеха така, защото същата нощ ме очакваше топло посрещане. Благодаря ти, Гозмо. Голяма услуга ми направи. При това цели два пъти. Кръчмарят се нарежи, очаквайки от мен всякаква гадост. Ако му светя маслото, всички биха ме подкрепили и биха казали, че съм абсолютно прав. За такова насаждане на пачи яйца, пък било то и случайно, в нашата общност наказанието беше сериозно. Приятелю Гозмо. С радостен глас започнах аз и моят събеседник още повече посърна от тази необоснована радост. Готов съм да забравя всички наши недоразумения и дори да не споменавам за поведението ти из града, но срещу няколко услуги в замяна. Всичко, което мога. Бързо отговори Гозмо, разбирайки, че няколко услуги са нищо в сравнение с живота и репутацията. Първо на първо ми разкажи за убийството на мага от Филанти за изчезването на една вещ. Гозмо замислено прехапа устни, потърка брадичка, а после заговори. Хората на Маркун. Шник и Славей, доколкото чух. Тяхна работа е. Те са добри крадци. Добри и мъртви, допълних аз. Ти си ги. Очите на Гозмо удивено се разшириха. Чудесно. Нека си мисли, че аз съм ги уредил с дървени костюми. Така ще е по-приказлив и отстъпчив. Е, знаех си, че все някой ден ще ви стане тясно в Авендум. Не се отклонявай от темата. Добре. Значи изпипали са всичко перфектно, дори маговете не са се усетили. Откраднали някаква доралиска чудесия за Маркун. Явно е много ценно нещо, щом Маркун се е решил да убие мага. А за да си замаже следите, този плужик, недостоен да се нарече крадец, ме е подхвърлил на доралисците. Иначе защо вече втори ден ще искат да се доберат до мен? Аха! Маркун те е натопил пред доралисците, а самият той се е оттеглил на сянка и чака или купувач, или клиента си. Чудесно! Ето и втората услуга. Ти нали продаваш стоки? Познаваш всеки, който иска да си купи нещо горещо, нали? Е, познавам някой. Утре сутринта ще се срещнеш с главата на гилдията на крадците и ще му кажеш, че се е появил човек, който е готов да купи тази вещ за, да речем, 20 000 жълтици. Но това ще е лъжа. Тук се засмях. Искрено и от сърце. Гозмо, само не ми казвай, че си праведник и никога не лъжиш. Аз лично за нищо не бих ти повярвал. Но Маркун и неговите момчета ще ме хвърлят под кейовете за храна на рибите. Къде е Маркун? Къде съм аз? Толкова е просто. Но ти не се притеснявай, кълна се в Сагот, че след цялата тази работа Маркун ще те забрави за дълги години. Така че ще кажеш ли? Ще кажа, измърмори Гозмо. Кажи му. 10 минути преди полунощ, в кръчмата. Утре. По-точно вече днес. А, можеш също да му поискаш аванс за сделката, като компенсация за погрома в кръчмата ти. Какъв погром?
Просто така си говоря. Нека Маркон да е при теб утре вечер с хората си, някъде около 10 минути преди полунощ, и нека вземе стоката. Кажи му, че купувачът може да дойде само единствено утре, т.е. днес или никога. Маркон е прекалено алчен, така че непременно ще дойде. И да не забрави да вземе стоката. А погрома? На Гозмо тази дума не му хареса особено. Нищо няма да се случи. Както ти казах, просто така си говоря, отговорих на кръчмаря с най-честния си глас аз. Не знам какво там си намислил, Гарет, но изобщо не ми харесва. Съгласи се, че това е много по-добре, отколкото да се сбогуваш с живота си, засякох глас. Добре, време е да тръгвам, станах от стола. Беше ми приятно да се видим. Значи ще ми направиш тази малка услуга? Да, Гарет. Ще направя това, което искаш, но ти от своя страна ще забравиш за тези малки неприятности, в които те забърках, без да влагам нищо лично. Разбира се. Излишно е да казвам, излъгах аз. Не ми се искаше да излизам през прозореца, повече ме привличаше нормалния начин, макар да се наложи да отстъпвам с гръб към вратата, защото старият Гозмо се славеше с това, че майсторски мята дори и тежки ножове. Доверие към Гозмо имах не повече, отколкото към рачешки херцог, а животът е твърде приятно нещо, за да го рискувам толкова глупаво, като обърна гръб на кръчмара. Изобщо не се съмнявах, че Гозмо ще направи точно както му казах. Той наистина нямаше избор. Достатъчно беше само да се разприказвам из града или да предам нощния ни разговор на Маркон. Но първото беше невъзможно, щеше да се наложи да забравя за любимия си ресторант, а второто... Вие бихте ли се съюзили с кръвожадна змия, когато сте абсолютно сигурен, че в най-неочаквания момент тя ще ви ухапе по крака? Във всеки един момент. И Гозмо също го знаеше. По-добре да се довери на Гарет, а и парички от гилдията ще се постарае да заработи, надявайки се всичко да се размине. Махнах резето от входната врата и излязох на улицата. Беше ми абсолютно безразлично дали Гозмо ще заключи след мен или ще остави кръчмата на волята на боговете и нощните минувачи. Глава 16. Меръкли и законя. Следващият ден премина в трескава подготовка. Трябваше да посетя 10 места и да осъществя няколко идеи. Ако всичко вървеше по план, тази вечер ме очакваше доста интересен спектакъл, макар участниците да нямаха никаква представа какви роли им предстои да играят. Трябваше да подготвя финалната част на постановката и да предупредя последните участници в представлението. За тази цел се отбих и в дома на магистър Арцивус. Архимагът го нямаше, така че се наложи да предам поканата за приятелската сбирка на Родерик. Младежът изглеждаше леко изумен, но обеща да предаде всичко точно. Изобщо не се съмнявах, че ще направи всичко така, както му казах, затова с чиста съвест се отправих да прекарам оставащите до нощта часове при Фор. Фор също не се оказа на място и в покоите му бях оставен сам на себе си. Около 2 часа по-късно, които прекарах в мятане из стаите от ъгъл в ъгъл, най-накрая осъзнах, че съм прекалено изнервен, а това не беше особено полезно за крехкото ми здраве. В склада на учителя си намерих бутилка вино. Повъртях я замислено в ръце и със съжаление я върнах обратно. Само това оставаше, да отида в кръчмата пиян и да прецакам цялата веселба. Можех само безмълвно да беснея и бавно да се побърквам, докато чаках настъпването на нощта. Повъртях се в креслото, за стотен път проверих арбалета, дори се обръснах, тъй като време имах предостатъчно. После отнесено се вторачих в прозореца, чудейки се с какво да си запълня времето. Естествено, ни една нормална мисъл не се появи и аз почти бях готов да завия от мъка и нетърпение, когато ме осени идеята да прочета книгите, взети от кулата на ордена. Обнадежден от чудесната мисъл, аз бях на път да се потопя в езерото на знанията, но се оказа, че документите са изчезнали. Претърсих всичко, започвайки от писалището на Фор и завършвайки с дюшека на леглото му. Погледнах дори под него, но освен доста приличен слой прах, какво да се прави, Фор никога не се е славил като чистник и уплашен паяк, там нямаше нищо. Спрях да си поема дъх и дори разкопчах яката на ризата си, толкова горещо ми стана. Трябваше да подходя по друг начин. Фор беше бивш крадец и аз бях сигурен, че така е скрил документите, че дори самият не назовим заедно с последователите си да не може да ги открие и за 100 години. Със сигурност документите бяха някъде тук, Фор не би ги скрил не иде надалеч, освен ако не се е случило нещо страшно.
Така че, като се позовавах на собствения си опит и познавайки някои навици на стария ми учител, започнах търсенето наново. Зачуках по пода с дръжката на ножа, като се надявах да чуя глух звук, подсказващ за скрит тайник. И го чух. При това два пъти. Но находките ме разочароваха. Под масата, където повдигнах дъската с ножа и я избутах настрани, открих солидно ковчеже, пълно догоре с кралски жълтици. Явно бели пари за черни дни. До стария стелаж, където подът беше облицован с плочи, на всяка от които имаше изобразен различен човешки грях, осъждан от боговете, намерих втория тайник. Както и следваше да се очаква, той се намираше под плочата с надпис «Алчност». Особено чувство за хумор имаше моят учител. Златото тук беше дори повече, отколкото в първото скривалище. Предполагам, че бях попаднал на черната каса на служителите на Сагот. 6-7 хиляди жълтици, по мое професионално мнение. Огромна купчина пари. И замък можеш да си построиш с тях. Но търсените документи, за съжаление, ги нямаше. Проверката на пода ми отне около час и половина и заед с нея, поне малко разсеях тревожността и нервността си преди срещата с участниците в спектакъла «Кон и компания». По-нататък реших да забавя малко темпото, да не прибързвам и да не минавам стените, а да проверя само има ли тайници и кухини в мебелите. Започнах с същата прецизност и методичност, с която по-рано проучвах пода. В крайна сметка намерих двойно дъно в едно от чекмеджетата на писалището, където моят скъп учител беше скрил кореспонденция с жреците от Гарак. Не мисля, че наистина беше тайна, защото тогава Форби скрил писмата някъде по-далеч. Най-вероятно това бяха документи за заблуда, за отклоняване на вниманието от нещо по-важно. Усещайки, че развръзката наближава, аз с още по-голямо усърдие се втурнах да търся и старателно опипвах всички столове, дори почуках по кревата с резбовани в формата на два свещени коня табли. Нищо. Все едно да търсиш джудже пушач. Звезда сега оставаше най-сложното и трудоемкото, да проверя стените. Щях да откарам до тъмно. Звезда все едно да търсиш джудже пушач, джуджетата не пушат и се държат към пушачите с известно презрение, тъй като първи пропушили гномите. Освен гномите, хората били другите, пристрастили се към пушенето. Но късметът този път беше благосклонен и под една от фреските, след като я почуках с пръсти, се чу едва уловим, почти неразличим от обичайния, но все пак съвсем малко по-глух звук. Сега оставаше само да разгадая как да отворя тайника, защото фреската и стената видимо изглеждаха като едно единно цяло. Сякаш бяха създадени така още от сътворението на света. Да пробия дупка в стената? Е, това беше, най-малкото, пошло. Аз все пак съм майстор-крадец, а не някой хлапак, нямах никакъв афинитет към грубата работа, освен ако не е абсолютно наложителна. Айфор, мисля, много щеше да се разстрои, ако наруша тази оригинална композиция от стенописи, оставяйки му за спомен от мен дупка в стената. Така че започнах с опипване на всеки инч от стените с надеждата да активирам тайната ключалка. Е, ако тайника е заключен с магия, тогава почти нищо не можех да направя. Безполезно, тайникът беше заключен с магия. Щеше да се наложи да изчакам Фор. Въпреки че все някое от нещата, купени от алчния майстор Хонхел, можеше да помогне. Отидох да взема чантата, оставена на масата, порових в нея и в крайна сметка извадих флакон с млечно-бяла течност. Отключвател за различни магически брави и резета. Тапата се оказа здраво набита, доста ме изпоти, накрая за по-сигурно я захапах с зъби. След минута ожесточена борба тя загуби битката и с протестиращо изпукване излезе. С рязък замах плиснах миризливата течност върху стената, където предполагах, че се намира тайникът. Капките, попадайки на стенописа, избухнаха в ослепителна светлина, а след това се стопиха във въздуха, сякаш изобщо не ги е имало. Но стената стана прозрачна, а след това фреската с изображение на бик, където беше и тайникът, плавно се плъзна в страни, откривайки масивна метална вратичка гномска изработка. Ключалката беше достойна за нея. Усмихнах се и придърпах масата до стената, вратичката беше доста високо и да отключвам изправен на пръсти щеше да е излишен тормоз, нямах за къде да бързам. Качих се на масата, седнах по-удобно пред вратата, измъкнах от чантата верните шперцове и започнах да човъркам в ключалката. Успехът не дойде лесно. Минаха повече от 20 минути, преди последният секрет неохотно да изштрака и вратичката да се отдели на косъм от стената.
Ухилих се щастливо и протегнах ръка към тайника, но веднага я отдръпнах. Трябваше да проверя за капани. Форкато нищо можеше да е заложил нещо подобно по стар навик. Но не, нямаше нито скрити пружини, нито само стрели, нито някоя друга гадост. Самият тайник се оказа малък. Липсваха злато или други ценности. Само документи. Не тръгнах да ровя в тайните на жреческото братство, момчетата си имаха своите игрички и щеше да е непристойно да си пъхам любопитния нос в тях. Просто си взех своите неща, те лежаха най-близо до вратичката и можеха да се познаят по характерния печат на времето, бяха пожълтели. Затворих вратичката на тайника. Още щом ключалката щракна, магическата фреска отново застана на мястото си, закривайки грозната дупка в стената. Страничен наблюдател никога не би предположил, че тук има някаква тайна. Слязох от масата, върнах я на старото и място и седнах да проучвам документите, тъй като оставаха още 4 часа до представлението в Нож и брадва. Старите свитъци ме разочароваха. Прочетох още веднъж и стихотворението Загадка, за което говорихме с Фор, но така и нищо не разбрах. В крайна сметка го оставих за по-късно, за разговора с Миралиса. Може пък тъмната елфийка да успее да ми обясни неразбираемите думи и завуалираните тайни? Всичкото останало време използвах за изучаване на старите карти на Храд Спайн. Всичко, което научих, не струваше и пукната пара. Коридори, зали, предверия, стаи, скрити ниши, тунели, пещери и подземни дворци. Всичко това се преплиташе като купчина умиращи от лудост, агонизиращи от собствената си отрова змии. Хилядолетен лабиринт, чиито основи са били положени от незнайно кой във времената, когато расата на орките, първата раса на новата епоха, още ги е нямало в сияла. Съдейки по картите, да се загубиш в костните дворци ще е по-лесно, отколкото да кихнеш или да кажеш бао. Чак при вечер, когато очите вече ме боляха от четене, а старият Фор така и не намери време да се прибере, аз се откъснах от картата и прибрах всички документи в чантата си. Домързя ме отново да се боря с стенописа тайник, а и ми се досвидя да хабя от магическата течност, така че старата чанта си остана напълно безопасно място за документите. Време беше да тръгвам. По принцип можех и никъде да не ходя, но ме гризеше съмнение, примесено с любопитство, ще сработи ли планът ми? И ще повярва ли Арцивус на думите ми, предадени чрез Родерик? Защото, ако архимагът не повярва, планът ми ще отлети в мрака заедно с един от демоните, който, сигурен съм, ще бъде в състояние да сграбчи коня с острите си ногти. Свечеряваше се. Настъпваше това време от деня, когато светът се отцветяваше във всички нюанси на сивото. Времето, когато слънцето още не се беше скрило зад хоризонта, но приготвяйки се за почивка, вече не изпращаше лъчите си към земята, а луната все още беше прекалено бледа и бяла като снежна сова и не можеше да освети стиквено жълтата си светлина светът на нощта. В следващия час над града щеше да властва гигантската дремеща птица, наречена здрач. По улица спящото куче цареше подозрителна тишина. А това навеждаше на мисълта, че нещо се готви и че на някой могат да му пуснат кръв. Затова обитателите на околните къщи с престорена припряност и целеустременост бързаха по важни, но несъществуващи задачи. Съвсем очаквано плъзналите нежни ръце на ленивия здрач не откриваха почти никой по улицата и докосваха единствено каменните стени на къщите. Точно в това е въпросът, че почти. Улицата все пак не беше пуста. По нея се мотаеха няколко момчета с доста разпознаваема външност. Такава външност имаха хората, скарани с закона, готови да бръкнат в джоба и на самия барон Лантен. Маркун се беше подсигурил с поставяне на съгледвачи. Така, за всеки случай. За засичане на нестандартни ситуации от рода на появата на Фраго Лантен с верните си хора или на Гарет в най-лошия случай. Е, добре. Нека се преструват на безгрижни веселяци, излезли да подишат вечерен въздух за здраве. Въздухът на пристанищния град обикновено не е полезен за здравето. По-скоро обратното. Много силно вреди. Момчетата, слава на Сагот, не успяха да ме забележат, и аз свърнах в съседната уличка с намерението да вляза в кръчмата на Гозмо през задния вход. Или изход, зависи от коя страна ще го погледнеш. Но и тук ме очакваше изненада. Сякаш напук, наоколо се въртяха предостатъчен брой озлобени и озъртащи се за въображаеми врагове доралисци и аз побързах да се изнеса по-далеч.
Доралистците също се правеха на кротки агънца и се преструваха, че точно сега и точно днес са си уговорили среща на най-подходящото място за това, срещу задния вход на Нож и Брадва. Тоест, ако някой още не е разбрал, този вход също беше забранен за мен. Щеше да се наложи да действам по стария начин, през покрива. Но следваше да го направя не с помощта на паяжината, а за предпочитане от покрива на съседното здание. В противен случай и доралистците, и момчетата на Маркун много щяха да се чудят на човека, решили и така без причина да покорява покрива на кръчмата, а не да влиза през вратата като порядъчните граждани, които няма какво да крият нито от гилдията на крадците, нито от тъпите козли. Погледнах към къщата вляво от кръчмата. Покривите на двете сгради почти се докосваха, толкова плътно стояха една до друга. Доколкото си спомнях, в нея имаше някакъв вертеп, където се пушеше нелоша беладона звезда, внос от далечна джашла. Аз решително се отправих към старата къща и зачуках по вратата. Звезда беладона, наркотик, получаван от пурпурен флаг, растение, цъфтящо по склоновете на хребета на света. Доста дълго време никой не отваряше, явно вътре бяха толкова надрусани, че си мислеха, че ги безпокои някой от боговете, и просто решиха, че боговете си имат достатъчно друга трева и нямат работа в уютното им свърталище. Или пък просто бяха забравили как се отваря вратата. Почуках още веднъж. И още веднъж. А после и още. Нула внимание. Интересно, някой казва ли име на тези момчета, че прекомерната употреба на билката разкашва мозъка и превръща човека в завършен идиот? Очевидно не. Добре, Хасан Кор да ги отнесе. Ще трябва да потърся друг път. Времето изтичаше, здрачът все по-плътно надвисваше над града. А здрачът не бързаше да премине в нощ, и то защото сега беше лято, а през лятото при нас на север мръкваше много късно. До полунощ оставаше по-малко от час, време беше да се разбързам, ако искам да съм в кръчмата преди началото на шоуто. И точно тогава вратата на свърталището, където безуспешно тропах последните 5 минути, се отвори. В носа ме удари нежният аромат на беладона и аз се намръщих като от забубол. Зловеща билка. Познавах няколко момчета, свестни хора като цяло, които Маркун, да го изядат кралските гаринчидано, за риби с беладона. Много ефективен начин безопасно да се отървеш от излишни притеснения. И най-важното, ръцете ти са чисти, никой не би посмял да те обвини, че заради пушенето хората са легнали в гроба за по-малко от 2 месеца. Какво? Навъсено ме попитаха иззад полуотворената врата. Интересно, защо всички, на чието врати чуках, не се радваха да ме видят? Трябва да направя нещо по въпроса. Направо някаква мания, да не пускат в къщите си мен, най-обаятелния и кротък младеж в околността. Ами такова. Веднага хванах Хасан Кор за рогата. Отместих положивия младеж, отворил ми вратата и влязох в къщата, като се стараех да дишам колкото се може по-нарядко. Парите на беладоната, както вече казах, оказваха доста страховит ефект върху неукрепналия и несвикнал с този наркотик мозък. Ей, защо така? Шашна се младежът от моята наглост и леко изплува от света на сънищата. Защото така, шибаняко, прошепнах зловещо и го повиках с пръст. И той като послушно теленце пристъпи напред и се наклони да разбере какво толкова шепна там. Бързо сграбчих надрусания идиот за ухото и силно го дръпнах. Ох! Извика младежът и заподскача на пръсти, когато вдигнах ухото му почти до тавана. Боли! Изобщо не се съмнявам. Тепърва ще разбереш какво е болка. Вие защо не плащате? Страховито се намръщих аз. На кого? Запищя младежът с несвойствен глас. Изглежда само за минута бях успял да постигна това, което не успяваха всички доктори от болница 10-те мъченика за цяла година. Наркотичната отрова с гръм и трясък излетя от главата на младежа. Вие тук какво, мислите се за звено на Боркли? Защо не платихте на доблестната стража, която с риск за живота си защитава вас, от репките, от всякакви беди и напасти? Аз не знам. Изскимтя младежът, очевидно мечтаеше да изчезна като наркотичните му видения, но не се получи. Лелята знае. Къде е тази леля? Изревах аз и още веднъж дръпнах нещастника за ухото. Тук съм, раздаде се заплашителен глас зад гърба ми. Пусни клиента. Без да бързам да изпълнявам прозвучалата заповед, ухото на клиента можеше пак да ми потрябва, аз се обърнах и буквално забих нос в корема на същата тази, леля.
Наложи се да вдигна глава нагоре, за да видя лицето й. Уау! Длъжен съм да отбележа, че ако я бях срещнал в открито поле, щях да бягам, без да се оглеждам, поне 20 левги. Кълна се в родната си майка, в предците на тази леля имаше не по-малко от 10 трола и няколко великана, макар това да е просто невъзможно, никой бог няма да толерира такова създание в сяла. Но бързо забравих за генеалогията на лелята, когато забелязах оръжието в ръцете й, гигантска дървена точилка. Всъщност трудно би могла да се нарече точилка. По-скоро беше сопа, с която с един удар без проблем можеш да свалиш на земята рицар заедно с коня му. Осъзнавайки, че всеки момент това нещо ще се стовари върху главата на бедния Гарет, светкавично се задействах. Ти? Изревах страшно и като пуснах ухото на пищящия хлапак, тикнах пръст в обемистия корем на лелята. Искаш ли да излетиш от града заедно с отровата, която продаваш тук? А? Лелята се шашна не по-малко от младежа. Явно до сега всички, които я бяха виждали, са замирали и ставали по-ниски от тревата, за да не получат точилка по главата. А сега пристига някакъв си тип, крещи с пълно гърло и изобщо не се страхува от нея. Какъв е проблемът? Тя се поколеба, а след това с усилие добави за всеки случай, господине. Правилно, не се знае какъв може да се окажа, така че по-добре да се презастрахова и да нарече непознатия господин. И тя ме пита какъв е проблемът. Аз тъжно поклатих глава и зацъках с език. Ти ли си собственичката на тази кучина? Ами аз съм, вече доста по-решително отвърна лелята. Още малко и ще се опомни, и тогава цялата ми блестяща импровизация ще се разбие като морска вълна в непробиваемата и стена от сила и увереност. Много добре, че си ти, измърморих аз, заобиколих я и се отправих към стълбите. Накъде води тази стълба? Към покрива, лелята ме последва по петите, намръщена колкото озадачено, толкова и подозрително. Да отидем да поговорим без свидетели, казах високо, без да се обръщам, правейки се на важна клечка. Защо не плащаш за защита? Ти да не си от стражата. Загрижено попита лелята, трополейки зад мен. Стълбата жално заскърца и се заклати. Притесних се, че няма да издържи и ние заедно с лелята ще рухнем долу. Най-ужасната перспектива беше да се приземя пръв. Голям майтап ще е, ако това туловище се стовари отгоре ми и превърне Гарет в прекрасна кръгла питка. Как позна? Изсумтях презрително. Но аз платих. Запротестира лелката. Този месец платих. Нима. Тогава защо съм тук? Продължих с комедията аз. На втория етаж още по-силно вонеше на беладона. Направо на пода, облегнати на стената, седяха бледите любители на тревата. Синкавият дим изпълваше коридора с призрачните дентели на наркотичните сънища, и аз светкавично прелетях през него, в противен случай при липсата ми на опит с вдишването на този буклук като нищо можех да падна на място, отнасяйки се в разноцветни сънища. Планът ми сработваше. Естествено, лелята беше платила на стражите, за да си затварят очите за малкия и бизнес и да не закачат къщата. Естествено, с наглост и нахалство бях успял да проникна тук, където иначе никога не биха ме пуснали. Забелязах една по-малка стълба, водеща към покрива, и започнах да се изкачвам нагоре. Казвам ви, господине, аз собственоръчно платих преди седмица. 15 жълтици, директно на капрала. Аха. Вече бях на покрива, съвсем близо до покрива на кръчмата на Гозмо. Е, щом сте ги дали на капрала, тогава нямам повече въпроси. С Богом! Усмихнах се мило, на жените обикновено им харесваше моята усмивка, и с два скока се озовах на покрива на кръчмата. Лелята недоумяващо ме гледаше от съседния покрив. Все пак за размерите си съобразяваше много бързо. Осъзнавайки, че най-елементарно са я приметнали, тя избълва една цветиста псовня, а после хвърли точилката. Роден съм под щастлива звезда и навреме се наведох. Дебелата сопа с страховито изсвистяване прелетя над главата ми и с трясък се удари в нещастния покрив на кръчмата. Дупка не проби, честно казано, но няколко керамиди се превърнаха в фин червеникав прах. Естествено, не останах да чакам кога на лелята ще и хрумне да докопа с ръце фалшивия събирач на подкупи и се шмугнах в малък тавански прозорец. Шмугнах се така, че едва не настъпих внимателно поставения от някого капан. Ловджийски, да ме изпекат тъмните елфи. С такъв би трябвало да се лови, най-малкото, възрастен трол. Самата истина.
Толкова за гостоприемството на приятелчето Гозмо. На тавана беше прашно и мръсно, така че капака в пода, водещ към кръчмата, открих доста трудно, едва след като разрових купчината стари парцали, кихайки постоянно от праха. Капакът се оказа заключен, при това от другата страна, и докато успея да го отключа, поне 10 пъти проклех и ключалката, и Гозмо, и момчетата на Маркон в едно стъпите до ралисци. Отдолу нямаше стълба, така че просто скочих на пода на втория етаж, като едва не се стоварих върху минаващия по коридора Гозмо. Кръчмарът извика от изненада и се отдръпна до стената, като в страха си едва не повтори подвига на Вухджаз. Какъв подвиг ли? Онзи с преминаването през стените. Гарет, в гроба ще ме вкараш? Изпъшка, когато най-накрая ме позна. Не можа ли да измислиш по-малко екстравагантен начин да ми дойдеш на гости? Направи ли всичко както ти казах? Игнорирах въпроса му аз. В последно време нещо нямах мерак да ходя на гости на Гозмо. Да, мракът да те отнесе. Маркон с момчетата вече от 2 часа е тук. Вече. Главата на гилдията на крадците, както винаги, беше нетърпелив. Появил се е доста по-рано от указаното време. Добре, негова си работа. Макар че съм готов да се обзаложа, настроението му е лошо. Лошо. Гозмо отчаяно закърши ръце. Свършен съм. Само да разбере, че няма да има никаква сделка и момчетата му ще ни пречукат. Не мрънкай, беззлобно подхвърлих аз. Вече нямаш избор. Което си е вярно, вярно е. Дори да реши да ме издаде на Маркон, кръчмарят така или иначе ще е покойник. Дебелият плужик, по чиста грешка на боговете станал глава на гилдията на крадците в Авендум, предателство не прощаваше, и при неуспех Гозмо го чакаха любимите кейове. А после и безименна надгробна плоча. Ако изобщо има плоча, може и да не сложат. Градските власти не се охарчваха кой знае колко за последното пътуване на неизвестни покойници. Най-вероятно ще го закопаят някъде в покрайнините на града, в масов гроб за бездомници, и ще го забравят. Проклета да е онази нощ, когато те послушах, измърмори Гозмо. Предполагам, че и него го навестяваха аналогични мисли за масовия гроб. Няма нужда от паника, вредно е за работата. По-добре мисли за нещо приятно. Получи ли вече своя дял от златото? Не, намръщи се Гозмо. Проклетият дебелак обеща да плати след приключване на сделката. Спокойно, сделка ще има. Точно в полунощ. А за сега налей бира на момчетата да не скучаят. Че могат да се разстроят и да потрошат заведението. За чия сметка да им налея? Топлината в очите на стария крадец беше не повече, отколкото в ледена висулка на превала Судар. За твоя, естествено, нали не си мислиш, че аз ще плащам да пълниш търбуха на Маркон? Не го мислеше, така че за пореден път се изплю на пода. Започнах да се притеснявам, че в мрака ще го карат да ближе горещ тиган звезда. Звезда според поверието грешниците, които плюят много, след смъртта си са обречени да ближат на жежен до червено тиган. Хайде, върви им сервирай. Аз ще съм в кабинета. Добре, пътя го знаеш, изсунтя Гозмо и се отправи към стълбите, водещи към първия етаж. Изобщо не си правех илюзии, че Гозмо изпитва някаква вярност или любов към мен, просто да ме предава сега му беше наистина неизгодно. По-добре да разчита, че може би Гарет ще измисли нещо и всичко ще се размине. Кабинетът се намираше точно над залата на заведението. Представляваше малка стайчка, по-скоро кабинка или килер. Вътре имаше само един стар стол. Основната забележителност на кабинета беше магическият пот. За онези, които сега са долу и вдигнат поглед към тавана, той ще изглежда като най-обикновен таван и нищо повече. Но за мен, намиращият се на втория етаж, подът беше прозрачен и аз съвсем ясно виждах какво се случва долу на първия етаж. Доколкото ми е известно, Гозмо съвсем случайно се беше здобил с това магическо удобство, една вечер под пиенал начинаещ маг в гнева си го направил на невинния таван. Каквото и да се говори, но понякога и от маговете може да има полза. След този неприятен инцидент, кабинет се превърнал в много удобен наблюдателен пункт. За това прекрасно свойство на пода разбрах съвсем случайно. Един ден старият Гозмо беше попрекалил с пиенето и езикът му работеше по-бързо и от крилата на мелница. На следващия ден кръчмарят, разбира се, отричаше всичко, но аз го притиснах и в крайна сметка Гозмо трябваше да си призна и дори да ми покаже магическия пот.
така че днес щях да гледам представлението с необходимото удобство, и което е по-важното, с абсолютна безопасност за себе си. Посетители за тази вечер, както и предполагах, не се предвиждаха. Нито един нормален, а и ненормален също, не би си пъхал носа в гнездото на осите, особено когато главната оса е самият Маркун. По-добре да си стои един ден у дома, без пиячка. Или да отиде в кръчмата на съседната улица. Гозмо очевидно не споделяше мнението на редовните клиенти, които бяха решили да не идват днес в заведението му, но страдаше, трябва да му се признае, мълчаливо. Ролята на посетители играеха верните псете на Маркун, две дозини парчета, пръснати по масите. Именно парчета. Ставаха единствено за живи придатъци към мечовете и за груба сила, безропотно изпълняваща заповедите на главата на гилдията на крадците, нищо повече. Момчетата се наливаха с безплатна бира, поднасяна им от щедрия Гозмо, сновящ от маса на маса да изпълнява поръчките на наглите бандити. Цялата шайка се оказа прилично въоръжена и изглеждаше сякаш се е отбила тук за малко, колкото да си накваси гърлото, преди да се отправи на война с неназовимия. Във всеки случай наличният арсенал спокойно би трябвало да стигне за провеждане на малка война. Мутрите на любителите на безплатна бира бяха мрачни, сякаш току-що идват от погребението на любимия си дядо. Наистина не завиждах на следващата трупа актьори, която всеки момент ще нахлуе. Спектакълът, усещах, щеше да е горещ. Негово величество милорд дебел задник, глава на шайката на маршоядите, недостойна за званието гилдия на крадците на Авендум, стоеше на отделна маса, намираща се точно под мен. Ако между нас нямаше преграда, аз с огромно удоволствие и неописуема радост бих се изплюл на плешивата му глава, той си го беше заслужил хиляди пъти. Дебелата, може да се каже тлъста, глава на гилдията се беше нагиздил по-богато и от пауните в двореца на султана. Кадифената камизола в тъмно кафяв цвят беше достойна за крал, а не за притежател на тройна гуша и плувнали флой миши очички. Маркун ме отвръщаваше както би ме отвръщавал плужик, притиснал с измама под огромното си туловище някога прекрасната и всесилна гилдия на крадците. Маркун беше опасен противник, и ако преди някак успявахме да се разминем по тясната пътечка на интереси и поръчки, сега вече тя беше станала прекалено тясна за нас двамата. Срещу Маркун, с гръб към мен, седеше мъж в черна камизола и наметнат отгоре плащ. Не можех да видя лицето му, но се досещах кой е този тип. Бледия и никой друг. Сигурен бях, че ще бъде тук тази вечер. И така, актьорите от първата трупа бяха на линия. Те си говореха нещо, като седящият с гръб към мен човек на няколко пъти раздразнено и нервно размахваше ръце, но Маркун обръщаше внимание на бледия, ще го наричам така поне докато не видя лицето му не повече, отколкото вампир на оглозгана пищялна кост. Все още не чувах нищо, магията на звука би трябвало да ми подейства чак след няколко минути. Между другото, те отдавна бяха минали. Какво нервничиш, Ролио? Гласът на Маркун се появи внезапно в кабинета. Аз ли нервнича? Изсъска човекът, седящ с гръб към мен. Наистина беше бледия. Неговият глас. Значи се казваше Ролио. Не ми харесва всичко това. Какво не ти харесва? Спорът, изглежда, продължаваше от доста време, и Маркун постепенно започваше да се ядосва. Купувачът. Как е разбрал, че конят е в теб? И откъде има толкова много пари? Какво ти пука? Не мисля, че Гозмо ще посмее да ме излъже. А за купувача, това не е наш проблем, захили се Маркун. Тук го каза много правилно, изсумтя бледия и стана от стола. Тогава най-накрая успях да разгледам лицето му. Няколкото изгаряния и множеството дръскотини по лицето правеха бледия да изглежда като пришелец от оня свят. Не е толкова лесно да си красив, когато си пострадал от незабравимото огнено кълбо на Родерик. И ръката му все още беше превързана, попадението на болт, мир на праха му, напомняше за себе си. Това не е наш проблем. Това е твой проблем. Именно на теб нашият общ познат даде поръчката за коня, не на мен. И именно ти ще рискуваш тъпата си глава, щом се каниш да продаваш камъка на някой друг, и така да прецакаш клиента. А пък аз си спомням, че именно нашият общ познат ти заповяда да убиеш Гарет, но както знаеш, крадецът е още жив, а ти изглеждаш като върнал се от оня свят. И също така много добре си спомням, че най-добрите ми хора така и не се завърнаха след твоите афери.
Двама останаха в незнайна уличка, трима от глупост бяха сгащени от стражата в библиотеката, което ми напомня да се поинтересувам за какъв мрак стражите са се появили там. Още трима от най-опитните ми хора изчезнаха някъде в закритата. И всичките ти ги изпрати, използвайки моето име. На мен този гарет ми трябва колкото на Оркфлейта. Ти трябва да го пречукаш, не аз. Така че действай. Не аз изпратих твоите хора в закритата, прекъсна го Бледия. Слугата на господаря беше. О, не ми ги разправяй тия, Ролио, Маркун презрително се отдръпна от Бледия. На тлъстата физиономия на главата на гилдията на крадците се четеше най-искрено презрение към целия свят и в частност към Бледия. Всъщност ти ме забърка във вашите работи с господаря. Ако бях знал, никога нямаше да се хвана. Стига, Маркун. Ти служиш на господаря още отпреди да стъпя в Авендум. Така че не стоварвай всичко на моята глава. Просто ти напомням, че доста дълго получаваш пари просто така, време е да се отплатиш на нашия повелител с услуги. А е грях да се оплакваш, подсмихна се Бледия и отново седна на стола. Достатъчно злато получи с момчетата. Моята глава златото няма да я спаси, изръмжа Маркун. Главата ти нищо няма да я спаси, ако продадеш коня. Избухна Бледия в бесен. Няколко от главорезите на Маркун се откъснаха от халбите бира и се извърнаха да видят какво става на масата на шефа. Аз нямам намерение да продавам коня. Отсече Маркун и удари с пухкава ръка по масата. Ние просто ще вземем парите, ако повачат, подкея. Да не ме мислиш за толкова тъп, че да рискувам да дам камъка на някой, който не е от слугите на господаря. Ти по-добре си гледай своята задача и пречукай най-накрая нашия общ проблем. Ще го пречукам, вече по-примирително изсумтя Бледия. До ден два гарет няма да е между живите. Това го каза още преди 5 дни, отвратително се захили Маркун. Вече започвам да се съмнявам в професионалните ти качества. Ти по-добре мисли за това как да опазиш коня цял и непокътнат, докато клиентът ни дойде за него. Какво толкова да го опазвам? Маркун искрено се изненада. Той е винаги с мен. Главата на гилдията небрежно щракна с пръсти и един от бандитите веднага постави на масата му прословутия кон на сенките. Винаги съм казвал, че доралисците са доста странни създания. Само те биха могли да нарекат нещо, приличащо по-скоро на фалос на някой древен езически бог, кон на сенките. Ако това е кон, то аз съм император на Задъзерната империя. Ей, Гозмо! Извика Маркун през цялата зала. Къде е този твой купо? Да довърши, уви, не успя. Наведнъж се случиха няколко неприятни за намиращите се в кръчмата хора неща. Блеяки страховито, а това те го правеха майсторски, през двете врати в залата нахлуха доралисци. Предвождаше ги, доколкото разбрах, моят стар приятел и познат, Глок. Настроението на козлите беше повече от отвратително и, съдейки по стиснатите в ръцете тояги, те всеки момент се канеха да ги пуснат в действие. И ако хората бяха само 2 дузини, козлите, натъпкали се в залата, бяха около 50. В кръчмата веднага стана тясно и напечено. Доралисците този път почти успяха да ме изненадат. 10 от тях се бяха сетили да вземат арбалети, но от глупост не можаха да се възползват от предимството си. Трябваше първо да стрелят и после да влязат в схватката. Но както винаги става при доралисците, всичко се случи наобратно. Тези без арбалети глупаво продължиха напред, оставяйки стрелящите си събратя зад себе си. А онези с арбалетите също не се отличаваха с кой знае какво търпение и решиха, че колкото по-скоро стрелят, толкова по-добре. И стреляха. От 10-те болта 3 попаднаха в стената, 6, в гърбовете на козлите отпред, и само един болт, явно съвсем случайно, се заби в рамото на човек на Маркун. Не умееха доралисците да си ползват предимствата. Убивайки 6 сънародници, козлите спряха шокирани, чудейки се как така са успели да улучат собствените си братя по оръжие. Хората на Маркун, не очаквали просто ей така изведнъж да се озоват в козя ферма, наскачаха от масите, събаряйки столове, и грабнаха оръжия, време поне имаха предостатъчно. Всички доралисци продължаваха да тъпеят като истински. Доралисци. Още в самото начало на боя Гозмо се мушна под бара. За здравето му, честно казано, изобщо не се притеснявах. Бях готов да заложа черния си дроб, че под буренцето му сбира има някакъв таен изход и само след няколко минути кръчмарят ще е далеч от тук.
коня. Нашият кон. Закрещя Глок, забелязвайки самотно стоящия на масата камък. Кръдци. Дружно заблеяха доралистците, излизайки от шока. И веселбата започна. Вопли, викове, врява, звън на оръжия. Мъртви и ранени, кръв във всички посоки. Козлите видимо подхождаха сериозно и нямаха намерение да жалят новите собственици на реликвата им. Доралистците, както винаги, се хвърлиха безогледно напред. Че могат много бързо да умрат, затова на козла хората просто не им достигаше мозък. Хората отчаяно отблъскваха на литащите врагове, размахвайки мечове, ножове и табуретки, но силите бяха неравни и редиците на гилдията видимо намаляваха. Впрочем и при доралистците беше същото. Маркун плахо кряскаше нещо иззад гърбовете на хората си, които викаха и ругаеха, стараейки се да не допускат до себе си вбесените от ярост доралистци. Бледия се въртеше като пумпъл, ножът в здравата му ръка проблясваше и пет козли вече лежаха мъртви около него, безжизнени като кукли. Но хората бяха обречени, няколко минути, и количеството щеше да ги погълне. Един от козлите успя да се добере до коня. Той изблея триумфално, хвърли на страна тоягата и вдигна светинята високо над главата си. От това веднага се възползва един от хората на Маркуни като заби нож под лопатката на доралисеца, измъкна коня от ръцете на умиращия. Не знам колко време щеше да продължи тази касапница, но на сцената се появиха нови участници. От стената изскочи Вухджаз, изкарвайки акъла на отбраняващите се от доралисците хора. Козлите нищо не разбраха, или просто им беше все едно кого ще удрят стоягите си, инстинкта за самосъхранение на тези същества отсъстваше напълно. Вухджаз умен, съобщи демонът на всички присъстващи и с един удар на лапата си откъсна главата на Маркун, в чиято ръка като по чудо се оказа коня на сенките. Демонът изрева триумфално и протегна лапа към съкровището. Най-смелите доралистци, презрели опасността и последствията, се хвърлиха към демона, осмелил се да посегне на тяхната светиня. Това много силно ядоса Вухджаз и той се превърна в истинска козомелачка. Но явно имаше проблем с зрението, защото на няколко пъти не улучваше и ударите му попадаха в стените, създавайки големи дупки в тях. Толкова големи, че няколко бандита, осъзнавайки, че да защитават трупа на Марко не е много интересно, и най-важното, че е опасно за здравето, се измъкнаха през нова появилите се врати направо на улицата. Останалите не успяха да се измъкнат. Пътят им беше преграден от ужасно разстроеното братче на Вухджаз, демон с почти непроизносимо име, Ждулайрук. Той изрева за загрявка и си проправи широка пътека през купчината оплашени бандити, смачквайки под себе си трима вцепенени от такова количество демони, а следователно и забравили да отскочат от пътя му хора. Виждайки само омразния си брат, овчеглавия демон с целеустремени скокове се отправи на непредвидена среща с Вухджаз. А той в това време стоеше с гръб към брат си и беше прекалено заед с нощни упражнения и намаляне броя на доралистците в света на сяла. Пред очите ми умният демон захапа Глок за тила и отхапа еднорогата глава, после заработи с лапи, кълцайки козли наляво и надясно. Но на доралистците им провървя, от 50,5 оцеляха. На умния демон вече не му беше до тях. С пълна скорост Ждулайрук удари Вухджаз с рогата в гърба. Сивият демон загуби опора, прелетя през цялата зала на кръчмата, помитайки маси и столове, и с трясък се вряза в стената. Аз дори замижах за миг, ударът беше ужасен, а по стената като змийче плъзна тънка пукнатина. Но моят умен приятел не му пукаше за това, той рязко скочи на лапи и с оглушителен рев се втурна да урежда сметките с брат си. И хора, и доралистци се притиснаха към стените в желанието си да не попаднат под краката на биещите се демони. Изненадващо, но в шепата оцелели забелязах бледия. Мъжът тихо мълком се промъкваше към дупка, пробита от Вухджаз. Ако демоните не се откъснеха един от друг, убиецът щеше да избяга. Кълна се в сагот, за пореден път щеше да избяга. В този момент Вухджаз успя да сграбчи маломерния си брат и аз започнах с все по-нарастващо изумление да наблюдавам как Ждулайрук лети към тавана. Удар, от който подът под краката ми се разтресе, и пред смаяния ми, какво да крия, ужасен поглед, пробивайки пода, се появи овчата глава на Ждулайрук. Главата беше тук, а тялото остана някъде там на първия етаж. Ждулайрук тръсна глава, огледа се с изумрудените си очи и веднага ме забеляза. Замръзна за миг, а после ревна с пълен с омраза глас. Гарет. Подъл измамник. Ах, как ще те.
Какво точно искаше да каже, още по-малко пък да направи, Ждулайрук. За щастие, не успя, защото Вухджаз дръпна брат си за краката и главата на демона изчезна, оставяйки след себе си доста голяма дупка в пода. Отмина, слава на всички богове на Сиала. Отмина. Започвах да се чудя, къде се изгуби Арцивус с кавалерията и няма ли да е по-добре да се измъквам поживо, поздраво, докато още имам такава възможност. Междувременно схватката долу продължаваше. Грохотът в кръчмата беше невъобразим, останалите на крака хора и доралисци всячески се стараеха да не попадат под горещите лапи на демоните. Бледия, както и очаквах, за пореден път се беше измъкнал, не го виждах сред групата хора. Ужасен вой ме удари в ушите и аз се хванах за главата, опасявайки се, че ще оглушея. Ждулайрук беше успял да повали Вухджаз на пода и сега овче главия триумфално късаше големи парчета месо от гърба на собствения си брат. Вухджаз крещеше здрави ругатни, но явно не можеше да направи нищо друго. Осъзнавайки, че победителят май се очертава, и знаейки от приказките злопаметността на демоните, аз реших да не рискувам и да изчезвам, докато още Ждулайрук не си е спомнил за моята персона. За коня на сенките трябваше просто да забравя и да се надявам, че след като вземе артефакта, Ждулайрук ще се прехвърли в далечни земи и ще забрави за някакъв сигарет. Всъщност, я чакай. Той не може да вземе коня. В крайна сметка нали трябва да му го подаде човек или доралисец? Още по-добре. Станах от стола и в този момент най-накрая се появиха и последните участници в представлението. Разнесе се оглушителен гръм и от нищото започнаха да се появяват магове на ордена. 5, 7, 10, 12. Появи се целият съвет на ордена, начало с Арцивус, а и няколко демонолози в добавка. Демонолозите, магове в черни одежди с златисти кантове на ръкавите, дружно размахаха ръце в явно театрален жест, който толкова се харесва на тълпата, и около демоните засия изтъкана от бледо сиви лъчи магическа мрежа. Вухджаз зави още по-яростно и пробва да скъса вълшебните окови, но нещо проблесна и видимо го изгори. Ждулайрук също опита да се освободи. Изкрещя нещо на гърлен и неразбираем език и единият край на мрежата избледня, започвах вече да мисля, че рибката ще избяга, но Арцивус небрежно махна с ръка и невидим чук с все сила се стовари в гърдите на овче главия демон. Ждулайрук падна върху Вухджаз и утихна. Стягайте потоците, изкашля се Арцивус и зиморничаво потръпна. Явно старецът не се чувстваше много уютно без огнище до него. Работата е свършена. Мрежата около неподвижния Ждулайрук и хриптящия Вухджаз започна да се стяга, оплитайки телата им. С удивление забелязах, че двете чудовища започнаха постепенно да се смаляват. Сивата мрежа сияеше все по-ярко и по-ярко. Скоро на мястото, където допреди няколко минути воюваха две огромни чудовища, остана малка, едва светеща топка с големината на юмрук. Надявах се, че там на моите демонични приятели няма да им е прекалено тясно и неудобно. Маговете ги бяха опаковали от сърце. Вземете ги, майстор Родган, кимна Арцивус към топката. Поставете съществата в здрава клетка и се заемете с изучаването им. Съветът ще ви помага доколкото може. Един от демонолозите, неспособен да скрие радостта си, бързо кимна и като вдигна топката от изпръскания с кръв пот, внимателно я сложи в неголяма чанта. Е, най-накрая демонолозите имаха шанс да изследват истински живи демони, а не дебели томове с тяхното описание. Без да обръща внимание на мъртвите, Арцивус прекрачи през труповете, сякаш бяха камъни, а не мъртви хора и доралисци, пристъпи до обезглавеното тяло на Маркон и вдигна коня на сенките. Не мърдай! В името на краля? Викът ме откъсна от Арцивус и видях как нахлуващите начело с барон Лантен стражи залавят опитващите да се измъкнат от мястото на происшествието оцелели хора и козли. А, бароне, изкашля се Арцивус. Вие, както винаги, малко закъсняхте. Какво да правим с тях, ваше магичество? Фраго, изглежда, изобщо не се смути от горчивата ирония, прозвучала в гласа на архимага. Откъде да знам? Небрежно свира мене Арцивус. Него изобщо не го интересуваше по-нататъчната съдба на участниците в мелето. Това си е ваша работа, бароне, разпитайте ги, а след това постъпете както прецените. Баронът кимна, сложи ръка на гърдите и заедно с хората си се отправи към изхода, водейки със себе си десетина човека и петима доралисци, всички, имали щастието да оцелеят тази нощ в кръчмата нож и брадва.
в бившата кръчма. Това, което беше останало от сградата, особено от първия етаж, трудно би могло да се нарече увеселително заведение. Разруха, кръв и трупове по пода. Доста здраво ще трябва да се поработи, за да придобие заведението щогод свестен вид. Арцивус предаде коня на един от архимаговете и като вдигна поглед към тавана, извика раздразнено. Гарет, дълго ли възнамеряваш да седиш там на стола или все пак ще благоволиш да слезеш? До тук за тавана? За магистъра той се оказа толкова прозрачен, колкото и за мен. Трябваше да сляза при Арцивус и другите архимагове. По пътя се прокрадна идеята да офейкам през покрива, но не мисля, че беше добра идея. Арцивус не беше в настроение, както винаги, впрочем, а нямах никакво желание да завърша живота си като жаба. Както вече казах веднъж, погледът на негово магичество не предвещаваше нищо добро за моя милост. Но този път архимагът не бързаше да ми смъква кожата, макар че от въпросите нямаше как да избягам. Дойде, подсмихна се старецът. Ела с мен, имам няколко въпроса към теб. Е, какво ви казвах? Старият гозмо така и не излезе изпод тезгяха и вече бях абсолютно сигурен, че и следите му отдавна са изстинали. Последвах прегърбения Арцивус, като се стараех да не гледам към мъртвите, а кръчмата остана под грижите на двама архимага. Мисля, че нямаше да си тръгнат толкова лесно, по-скоро щяха да я обърнат поне десетина пъти и да стигнат до такива дълбини, за каквито кралските пясъчници дори не са мечтали. Беше зловещо тъмно, никой не си беше направил труда да запали нощните фенери, ни в един прозорец нямаше светлина. Но бях сигурен, че на улица спящото куче спящи нямаше. При този шум, който се раздаваше от кръчмата в последните 10 минути, дори глухи тролове не биха могли да спят. Големи приказки щяха да тръгнат утре из града. Такива небивалици ще сътворят уж присъствалите на място, при това видели всичко със собствените си очи. В крайна сметка всички ще стигнат до извода, че в кръчмата е бил самият неназовим, на когото не харесало виното, но храбрите магове му показали среден пръст и го отпратили към ледени игли. И това ако не е история? Умерено глупава, умерено загадъчна, народецът обича такива и ще се хване за нея като рак за плячка. Пред кръчмата стоеше вече познатата ми от разходката с барон Лантен карета. Излизаше, че не е на краля, а на Арцивус. Ето, значи, чия била идеята да ме изпратят в храд Спайн. Старият изкофял мак ме беше насадил на пачи яйца, нямах думи. Аз да влизам ли в каретата? Попитах за всеки случай. Ако искаш, можеш да бягаш до нас, подсмихна се Арцивус и стенейки, започна да се качва в нея. Кочияшите го подкрепиха за лактите от двете му страни, помагайки му да влезе вътре. Или си мислиш, че съм толкова голям любител на ходенето? А може би за обратния път трябва да използвам телепортация? Относно първия способ вече от 20 години не го използвам, разходките пеша останаха далече в младостта ми, а за втория се изгаря толкова много, енергия за толкова малко разстояние, че си заслужава използването само в много редки случаи, при необичайни обстоятелства. Такива като днешните, например. Арцивус още веднъж ме погледна лошо. Престорих се на невинно агънце, но погледът на мага не успях да издържа и затова се взрях навън през прозореца, добре, че този път не беше закован с дъски. Студено, измърмори Арцивус и взе поставеното до него вълнено одеяло. Лично аз не чувствах никакъв студ, лятната нощ беше топла. Добре, разказвай. Какво да разказвам? Исках да попитам, но си замълчах. И на умрял гоблин щеше да му стане ясно какво иска да чуе от мен Арцивус. Нека ти помогна, усмихна се старецът. Започни с това, как разбра в кого е коня и как така в Авендум пак се появиха демони, които, по твоите думи, бяха изчезнали за вечни времена. Поех си дълбоко дъх, стегнах се и започнах да разказвам. Истината е нищо друго освен истината. Първата част на историята ми Арцивус вече я беше чувал, така че аз само малко я допълних, като прибавих разговорите с демоните. След това трябваше да разказвам за закритата територия, но се позовах на факта, че това е прекалено дълъг разговор и ограничих историята си до «отидох, взех, върнах се». Всички подробности оставих за следващия път, надявайки се, че следващ път няма да има. Арцивус само се подсмихна и ме увери, че кралят няма да е толкова добър, колкото е той, така че ще трябва да му разкажа цялата история подробно.
Въздъхнах тежко, давайки да се разбере, че щом кралят изиска, няма къде да отида. Каретата ни носеше по нощния град, доколкото разбрах, безцелно. На кочияшите бяха заповядали просто да ни разкарват из столицата, докато Арцивус се наговори и не задоволи любопитството си. По мои изчисления обикаляхме вече втори час, а проклетият старец не можеше и не можеше да се успокои и да остави на мира бедния и уморен Гарет. От разговорите с демоните преминахме към коня, от коня, към господаря, от господаря, към храт Спайн, оттам, пак към коня. Проточи се вечно. В крайна сметка и на архимага му писна или той просто измръзна и се размечта за горещо огнище, но въпросите му най-накрая свършиха. Добре, крадецо, каза старецът и погледна през прозореца. Скоро ще съмне, отдавна трябваше да съм заспал, а не да обикалям из града, така че сега ще те отведа. Къде, ваше магичество? Попитах недоумяващо. При краля, естествено. На теб ти трябва постоянен контрол, в противен случай ще забъркаш такива каши, че дори бобровите шапки няма да могат да те измъкнат. Но седмицата, която ми отпуснахте, още не е свършила. Запротестирах аз. Знам, отсече Арцивус. Само че ние не разполагаме с тази седмица. Трябва да се действа незабавно. Ако не днес, то утре. Събитията започнаха да се случват прекалено бързо и скоро ще изгубим контрол над тях. Така че да чакаме края на седмицата си е чисто самоубийство. Добре, но поне трябва да взема документите, които донесох от забранената зона. Ще дойда в двореца утре. По-точно, тази сутрин. Какво, документите не са ли в теб? Изненада се Арцивус. Да не съм глупак, че да ги мъкна навсякъде с себе си, излъгах аз, чувствайки как документите ме изгарят през чантата. И къде са ги скрил? Усмихна се Арцивус, подсказвайки, че не оценява много високо умствените способности на седящия срещу него Гарет. На сигурно място, отвърнах уклончиво. Не исках да признавам на главата на ордена, че сигурното място се нарича обикновена чанта и виси на пояса ми. Като нищо добрият вълшебник ще се разстрои и ще ме откара при краля, а аз исках да се сбогувам с Фор. По някаква причина изобщо не се съмнявах, че ако веднъж пристъпя в двореца, усърдните гвардейци няма да ме пуснат навън. На сигурно място, недоволно изсумтя Арцивус. В наше време надеждни места почти не съществуват, Гарет. И съм малко изненаден, че точно ти не знаеш това. Хе-ме, хе-ме. Ами добре, нека да бъде на твоето. Но имай предвид, че ако до утре вечер не се появиш в двореца, аз лично ще се заема с издирването ти. Не се съмнявайте, ваше магичество, ще дойда, побързах да уверя Арцивус в своята кристална честност. Мисля, че старият вълшебник абсолютно не ми повярва, но той извика да спрат каретата. До Фор ще трябва да ходя пеша. Всичко добро, Гарет, Арцивус даде да се разбере, че съм свободен. Лека нощ, ваше магичество, не се изложих аз. Когато е необходимо, мога да бъда много любезен. Излязох от каретата и затворих вратата след себе си. Изглежда се намирах на границата между външния и вътрешния град, до катедралния площад имаше не повече от един квартал. Ще се справя. Кочияшите подвикнаха на конете и те бодро се втурнаха напред. Но каретата измина едва няколко ярда и спря. Хей, ти! Извика ми един от кочияшите. Що за хора бяха? Никакви маниери или добронамереност към нещастния нощен минувач? Приближи се, негово магичество те вика. Трябваше да се замъкна назад и да отворя вратата на каретата, за да погледна увития в одеяло архимаг. Гарет, съвсем забравих, изкашля се Арцивус. Благодаря ти за помощта, орденът няма да го забрави. Каретата отдавна беше потънала в мрака, а аз все още стоях насред улицата с отворена уста. Доколкото знаех, това беше първият път, когато орденът признава нечия помощ и дори благодари. Сега бях абсолютно сигурен, че светът е на ръба на пропастта, а небето всеки миг ще падне и ще ме удари по любимия мъзъл. Глава 17. От устата на Шута. Ти бориш ли се с мрака в себе си? Въздъхнах с облегчение. Все пак имаше в нашия грешен и многострадален свят неща, които не се променяха никога. Старият пън, от когото много отдавна беше престанал да се сипе дори прах, отново стоеше на поста си до портата на събора. Неговият партньор беше застанал от другата страна на входа и леко клюмаше глава, заплашвайки всеки момент да загуби равновесие и да тупне на земята.
Интересно, тях въобще сменяха ли ги някога? Аз унищожавам мрака, отговорих аз. Тогава влиза и се обърни към тях, оживи се дремещият старец. Ето какво значи навикът. Мисля да го направя на сутринта. Защо да притеснявам боговете за дреболи? Усмихнах се аз. Много правилно, включи се в разговора първият жрец. Боговете се уморяват от нашите молби и молитви. Вторият старец отново започна да клюма. Нямаше нужда от думи, бедният беше уморен за цял ден. Е, прощавайте, махнах с ръка на старците и продължих пътя си. Ти също ли си почитател на Сагот? Викна след мен старецът. Да, извиках, без дори да се обръщам, но миг по-късно замръзнах и рязко се завъртях към стареца. Какво искаш да кажеш с това също? Ами преди няма и половин час дойдоха едни хора. Питаха къде да намерят убежището на защитника на ръцете, жреца Фор. Ти с тях ли си? Не отговорих, защото стремително хукнах към обителта на Сагот. Не ми харесват хора, търсещи посред нощ стария ми учител. Цялата територия на събора беше осветена от ярката светлина на маслени фенери. Нямаше неосветено ъгълче или късче земя, където да се свие оплашената сянка. Светлините се сливаха в размита ярко-оранжева линия. Танцът на светлината и нощта, който наруших и разгудих, се виеше около мен в яростни хаотични видения. Топлата юлска нощ беше тиха и спокойна. Единствено самотен щурец весело свиреше в храстите, изнасяйки импровизиран концерт за всички, които отказваха да спят. Тичах и знаех, че съм закъснял. Който и да беше търсил Фор, отдавна вече е направил всичко, което е искал. Движеше ме безумната надежда, че може и да се е разминало, макар да знаех, че е просто невъзможно. Като призрак ми се мярна фонтана с навеки вкопчилите се рицар Йогр, профучаха и статуите на боговете, размити в преплетено кълбо от лица и фигури. Пътеката завиваше наляво, но аз продължих направо през лехата, мачкайки сънени бледосини цветя с тъжно клюмнали венчета, обрамчени с първите капки зараждаща се руса. Напред, само напред. Тъмнината на арките ме всмука и веднага ме изплю от другата страна. Влетях в обителта на Сагот, измъквайки в движение арбалета иззад гърба си. Проклетата пот се стичаше в очите, пречейки ми да виждам нормално, и по-важното, да се прицелвам. Вратата към покоите на Сагот. Бях закъснял. Вратата беше разбита. Търкаляше се на пода, разцепена на няколко части. Втурнах се в стаята, по стъпка, не споря, изключително глупава, но в този момент просто не ми беше до това. Посрещнаха ме с оръжие. 10 голи меча и няколко копия едва не ме продупчиха на 10 различни места. Спаси ме само това, че спрях рязко. Е, и громогласният вик на Фор, разбира се. Никой да не мърда. Той е приятел. Всички присъстващи застинаха като статуи и едва тогава видях, че оръжията бяха в ръцете на жреци на Сагот. Изглеждаха решителни и не особено приятелски настроени, но за това определено имаха основателни причини под формата на 5 трупа, лежащи на пода. Мечовете, с които мъртвите бяха дошли на гости, също се валяха до тях. Дрехите на мъртъвците съвсем не бяха жречески, така се обличаха само тези, които се причисляваха към гилдията на убийците. Фор, добре ли си? Попитах аз, опитвайки се да разгледам учителя си през изправените пред мен жреци. Че къде ще ходя? Прогърмя моят учител, разбутвайки доброволните телохранители на страна. Да, наистина, ако не броим синината на лицето, почти същата като моята, но по-наситена и прясна, както и раздраната жреческа роба, официалната, доколкото виждах, Фор беше жив и здрав. Брат Олиго, махнете ги тези. Разбира се, майстор Фор, ким на брадатият жрец. Място по дябълките още много. Много ми е интересно, колко ли покойници, посегнали на здравето на славните жреци, бяха заровени в градината под старите ябълки. Мисля, че достатъчно. Жреците вдигнаха телата и като проклинаха през зъбите жеста на провалилите се убийци, ги повлякоха извън стаята. На стражата, разбира се, няма да съобщаваш. Попитах за всеки случай аз. Един от жреците, бършещ кръвта от пода, силно изсумтя, изразявайки с този обикновен звук отношението на всички към недоразумението на боговете, наречено по погрешка стража. Трябва да говоря с теб, настроението на Фор беше потиснато.
Добре, кимнах аз, разбирайки, че разговорът ще е чисто личен, и следователно трябва да изчакам, докато старателните жреци избършат всичката кръв от пода в покоите на защитника на ръцете. Какво се е случило тук? Какво се е случило? Нищо съществено, връщах се от молилнята на ръцете, смятах да си хапнем двамата с теб и да те поразпитам за случващите се събития в този суетен свят, и изведнъж. Като цяло, скъпи ученико, видях, че вратата към покоите ми най-нагло е разбита на парчета, а из стаите обикалят вече видените от теб мъртъвци в работни дрехи на убийци от гилдията. И ако само обикаляха, може би тогава щях да им простя на тях, грешниците. Но не. Ровичкаха около масите, навираха си носа там, където не трябва. Е, и аз се ядосах. А тогава тези момченца се хванаха за оръжията и решиха за всеки случай да ме убият. За щастие от молилнята си носех това нещо, така че успях да ги отблъсна, докато моите хора дойдат. Фор небрежно кимна към лежащия на масата тежък церемониален жезъл. Уау! Съдейки по вида му, нечия глава е пострадала сериозно. В това време жрецът най-накрая приключи с почистването, грабна в една ръка кофата, а в другата парцала, и ни остави насаме с Фор. Жреците на Сагот не бяха като жреците на другите богове. Братята в Сивираса можеха не само да се молят на боговете, но също така и да измият пода, да почистят пролята кръв или да се защитят от професионални убийци. Сагот. Фор вдигна ръце към тавана. Нова врата ще сложат чак сутринта, така че за сега ще трябва да минем без нея. Отиде ли си? Аха, огледах из стаите, а после въздъхнах и уморено седнах на стола. Денят, както впрочем и всички дни от тази седмица, се очертаваше тежък и наситен с събития. Е, какво искаше да ми кажеш? Гарет, хлапе, започна Фор, документите изчезнаха. Какви документи? Първоначално не схванах за какво става дума. Онези документи, Фор подчерта думата онези. Когато пристигнах, един от тях ровеше в тайника, но те вече не бяха там. Не се притеснявай, аз ги взех, успокоих учителя си и потупах чантата, където лежаха скъпоценностите от старата кула на ордена. Още с нощи, докато те чаках. Слава на Сагот, съвсем искрено каза Фор, а после присви очи към мен. И как успя да откриеш тайника? Много лесно, макар и не чак толкова лесно, колкото неканените ти гости. Те май са го открили и отворили много по-бързо, но пък не са намерили нищо. Да. Фор поклати глава. От кога гилдията на убийците се е заела с кражби, а и да съберат смелост да нападнат жреци в обител на Бога? Изобщо не съм сигурен, че тези са хора от гилдията. Убийците обикновено не работят така. А из гилдията винаги сте живели мирно, едва ли Огрес би се осмелил да изпрати хората си. Не, това е някой друг. Пак господаря ли? Ехидно подхвърли Фор и извади бутилка вино. И двамата имахме нужда от питие. Всичко е възможно. Този господар навсякъде успява и все още си остава загадка и неуловима мистерия. Как мина всичко? Ти за малкия ми проблем с оня кон ли? Ами, да, Фор отпи глътка вино от бирена чаша. Всичките му чаши бяха счупени по време на схватката с неизвестните убийци и сега трябваше да налива напитката на боговете в непредназначена за това чаша. Разказах на Фор как е минало всичко. Хехме, успял си да разкъсаш звеното на Борг по най-елементарен начин, просто си насъскал всеки срещу всеки. Умно, но съвсем не ново. Е, аз това само така, старческо мрънкане. Не ми обръщай внимание, хлапе. Просто съм разстроен, че Маркун с неговата банда и този твой бледия, как му беше името? Ролио. Ролио, Ролио. Фор сякаш опитваше името на вкус. Знаеш ли, не съм го чувал. Определено не е от Авендум. Та за какво говорих? А, да. Значи така, тези също служат на господаря. Където и да се обърнеш, само слуги. Е, Маркун вече на никого няма да служи, усмихнах се аз. За дебелия крадец, загинал от лапите на Вухджаз, изобщо не ми беше жал. Маркун, добре. Надявам се, че сега мястото му в гилдията ще заеме по-достоен човек и тя ще стане пак такава, каквато беше по времето на моята младост. Но виж този Ролио, той няма да те остави. Маркун е мъртъв, но поръчката на убийца е дал не той, а някакъв влиятелен слуга на господаря, а това означава, че трябва добре да се пазиш. Ще се пазя, съгласих се с учителя. Но всъщност аз дойдох да се сбогувам, отивам при краля, а после, на път.
Само не в 5 часа сутринта. В двореца всички спят и точно сега никой не те чака там. По-добре си почини, Гарет. Изглеждаш, сякаш си изорял всички ниви на сяла. С това беше трудно да не се съглася. Аз самият нямах нищо против да си полегна и то за колкото се може по-дълго време. Да кажем, че стотина години щяха да ми стигнат, а до тогава може и сблъсъка с неназовимия да приключи от само себе си. Разбира се, на следващата сутрин нищо не се беше променило към по-добро. Неназовимия все така си стоеше в ледени игли и точеше зъби на Вали Остър, а аз трябваше да се замъкна на стотина левги, за да взема вълшебната свирка. Сбогуването с Фор беше лаконично. Пази се, хлапе, това беше всичко, което ми каза, преди да си събера нещата и да напусна гостоприемната му обител. Надявах се, че ще мога да видя стария жрец след завръщането си от Храд Спайн. Както виждате, тази сутрин бях пълен с съмнителен оптимизъм, разчитайки да се върна оттам, откъдето връщане няма. До двореца стигнах без инциденти. Във времето, докато бях спал, в Авендум беше паднал дъжд, и това до някъде беше охладило нажежената от летните горещини каменна настилка. Във въздуха се усещаше неуловим аромат на прохлада, готов всеки момент да изчезне заради жешките слънчеви лъчи. Дъждът беше преминал и изчезнал безвъзвратно. На ясния небосвод, готов да съперничи под свят с гоблински очи, нямаше и намек за облаче. Беше обед и слънцето препичаше, добирайки се до тялото дори през дрехите. Вятърът също присъстваше, но беше толкова горещ, че изобщо не носеше облегчение. Да, странни неща ставаха с времето тази година. Във вътрешния град животът на богатите си течеше подредено и спокойно, нехайки за жегата и други неприятни дреболии от живота. Къщите бяха лъснати и богати. Апетитни хапки за любителите на ровенето в чужди съндъци. Но първото, което се набиваше на очи, когато влезеш във вътрешния град, беше чистотата. Никакви буклуци, никаква кал, с която си толкова свикнал в пристанищния град. И публиката беше друга. Тези момчета портмонета не крадат. Хората от вътрешния град въртяха такива суми и крадяха в такива количества, че направо да се пръснеш от завист. Толкова не можех да заработя и за 10 живота непрекъснати кражби. Веднъж ме спря и стражата на вътрешния град. Заради дрехите, които не вдъхваха особено доверие. Но ми се размина. Те само попитаха къде отивам и ме оставиха веднага след като получиха отговор. Изглежда ги бяха предупредили за посещението ми. Огромният кралски дворец, заобиколен от съвсем недекоративни стени, заемаше прилична част от вътрешния град. Беше като малка крепост в града крепост. Всеки нов крал от династията на Сталконите считаше за свой дълг нещо да дострои, пристрои или подобри. В резултат дворецът значително се беше разраснал, но в същото време си оставаше това, което беше от самото начало – крепост. Първоначално възнамерявах да вляза през някой вход за слуги и доставчици на продукти за кралската кухня. Доколкото си спомнях, имаше цели три такива, но после си помислих, откъде на къде ще се промъквам през разни вратички като някакъв недодялан селяк. В крайна сметка в двореца ме покани самият крал, не съм се натрапвал, така че нека ми отворят централните порти. Пресякох парадния площад, самотна фигурка на фона на огромното празно пространство пред двореца и останалата част на града, и с уверени стъпки се отправих към портите. Сивосините гвардейци, стоящи на пост, ме забелязаха и сега внимателно наблюдаваха приближаването ми към тяхната мълчалива и сериозна компания. Дворецът на Сталконите още от времето на възкачването на тази династия на престола се охраняваше от личната гвардия на краля, която пък се командваше от вечно навъсения милорд Плъх. За гвардейци се набираха единствено благородници, да служиш като гвардеец при краля се считаше за невероятна чест, особено за по-малките синове, които нямаше на какво да разчитат при батковците си. А тук имаха шанс да се отличат, да получат собствено имение. Естествено, на господа благородниците им беше скучно да стоят на пост пред портите, към които никой не пристъпваше случайно, така че гвардейците доста се оживиха, когато ме видяха. «Какво обичате?» попита един от тях, стиснал в ръка копие с дълъг и тесен връх. Гвардейците не обичаха да се перчат. Всички онези церемониални пики и алебарди охраната на императорите на двете империи отхвърляха като неподходящи за нормална защита на краля в случай на непредвидени обстоятелства. Копието, това беше оръжието на война.
След като бащата на сегашния Сталкон бил нападнат от разбунтували се благородници от западните провинции, несъгласни с политиката за спорните земи, никой вече нямал намерение да убеждава гвардейците да сменят оръжието си. Именно техните копия спасили и краля, и кралството. Разбунтувалите се благородници, които нямали достатъчно късмет да загинат от копията, дълго време били разпитвани от кралските пясъчници в дълбоките подземия на сивите камъни. Както и да е, сега не става дума за това. Идвам при краля, казах аз с ясното съзнание какво ще последва. Възпитанието на господа благородниците, разбира се, е добро, но да се позабавляват с някой глупак не вреди на никого. И десетимата искрено се възхитиха на моята глупост и невъздържано се захилиха. При краля. Възкликна същият гвардеец, който започна разговора. Да пийнете по чаша вино, предполагам. А? Той весело намигна на приятелчетата си. Честна дума. Радвам се, че ни е посетил шут от пазарния площад. А как да ви представя, милорд? Иронично попита друг гвардеец и направи изящен, макар и подигравателен поклон. Вие вероятно сте маркиз като мен. Или херцог? Работата ви при краля не търпи отлагане, нали? Той не е херцог, скъпи ми Вартек, той е истински барон като мен. Избухна огромен двуметров гвардеец, като едва не изпусна копието си от смях. Погледнете просташката физиономия на този пияница, маркизе. Истински барон. Гвардейци отново избухнаха в смях. Ти си забавен човек, каза маркиз Вартек, когато се успокои. Върви си по пътя, кралят днес, както и всеки друг ден, не приема непознати. Чудесно! Свихра мене с безразличие. Нека Арцивус да каже сега, че не съм опитал. Довиждане, милорди! Не успях да си тръгна. Някъде иззад гвардейците изскочи човек с нашивки на лейтенант от гвардията и ме попита как се казвам. Гарет, отговорих аз. Гвардейците веднага станаха сериозни, а баронът ядосано се изплю. Каква комедия играеш? Обърна се към мен. Не можа ли веднага да кажеш? Последвайте ме, ще ви заведа, заповяда ми лейтенантът. А вас, господа, следващия път явно ще трябва да ви смъкна кожите за неизпълнение на заповедта на милорд Алистан. Господа благородниците бяха достатъчно благоразумни да замълчат и да не спорят с лейтенанта. Но настроението им определено се развали. Последвах младия лейтенант през портата. А каква е тази заповед, милорд? Попитах. Милорд Алистан заповяда да те пуснем в двореца веднага след като се появиш и никой да не те бави, а тези, както винаги, им дай само да се забавляват. Всъщност е много скучно да висиш по цял ден на пост при портите, опитах се да защитя гвардейците аз. Нямах желание да увеличавам бройката на враговете си тук с още 10. Скучно им било, изсумтя лейтенантът. Да вървим, отдавна те чакат. Вървяхме през територията на двореца. От портата се простираше път право към огромна сива сграда с високи дъгообразни прозорци. Изглежда крачехме точно към нея. Хора имаше предостатъчно, както слуги, така и тези, които живееха тук благодарение милостта на Сталкон. Непрекъснато се оглеждах, предния път, когато бях тук, беше нощ и ме докараха в карета, така че нищо не можах да видя. В сградата не влязохме, лейтенантът свърна на страна и по пътечка, застлана с жълт пясък, се отправихме някъде навътре в територията на двореца. Кажи ми, Гарет, каква работа имаш с милорд Маркаус, да не би той изведнъж да замине незнайно къде, увесвайки цялата гвардия на врата ми? Внезапно попита лейтенантът. Не мога да знам, милорд, нямах намерение да разкривам държавни тайни на първия срещнат. Жалко, въздъхна лейтенантът и съвсем искрено каза, съвсем не на време заминава, съвсем не на време. Той е нужен на гвардията и краля тук. Не казах нищо. Лейтенантът въздъхна още веднъж и намести препаската с меча. Ти си до тук, сядай някъде и чакай. Ще дойдат да те вземат. С тези думи лейтенантът от гвардията ме остави и си тръгна, проблясквайки на слънцето с сребърните копчета на сиво-синята си камизола. Мястото, където ме доведе, се оказа малка градинка с площадка в средата. Площадката беше посипана с пясък и вероятно се използваше за фехтовка. Или както там наричат мястото, където гвардейците се тренират да размахват желязото. Градината се намираше от другата страна на сградата на двореца, прилепена плътно до него.
Пристъпих към невисока веранда, приседнах на стъпалото, сложих чантата до себе си и зачаках, наблюдавайки хората, намиращи се в малката градинка. Да, определено не бях сам тук. Имаше поне още десетина сериозни момчета. Разпознах ги, защото ги бях видял преди няколко нощи. Точно те придружаваха Миралиса из нощния град. Диви сърца. Получих няколко любопитни погледа, нищо повече. Каква работа могат да има двойните с непознат човек, незнайно за какъв Хасан домъкнал се тук. Още повече, че дивите си имаха достатъчно неотложна работа. Някои играеха на зарове, други спяха в сянката на малък фонтан, трети си оправяха оръжието, а четвърти бяха решили да се упражняват с меча. Така че моята персона до голяма степен беше игнорирана по най-безсрамен начин. Въгъла на градината, близо до лехата с червени рози, повтяха четворка гноми. Дребните момчета с тесни рамене и бради, преплетени с косите, толкова различни от своите масивни и едри голобради роднини, джуджетата, се въртяха около огромно оръдие. Изглежда се опитваха да го заредят, но нещо не се получаваше, и затова момчетата с зачервени лица ядосано ругаеха и размахваха юмруци един на друг. Това не помагаше особено и от ожесточената кавга спорът се разгаряше още по-силно. Оръдието не работеше и те се опитваха да го оправят. Тогава разбирах лошото им настроение. Продали са дефектно оръдие на Сталкон и сега трябва да му връщат златото, а това, разбира се, гномите изобщо не искаха. Слънцето биеше право в очите, така че примижвах като изтегнал се на припек котерак, докато наблюдавах с интерес кавгата на гномите. Още 5 минути и ще започне бой с скубане на бради. Но гномите загубиха охота и решиха да търсят компромис. Сега те насипаха в оръдието прах от малка ярко-червена бачонка. Гюлето лежеше на пясъка до тях. Единият от гномите, най-младия, съдейки по късата брада, се опита да запали лулата си, но получи шамар зад врата и като изсумтя обидено, я прибра в джоба. Изправо. Само това оставаше, да хвъркнем всички във въздуха заради лекомислието на гнома. Много ми се искаше да се надявам, че насипването на прах в оръдието е само проверка и свъдливите брадатковци няма да стрелят с него в градината. Зад гърба ми се раздадоха леки прокрадващи се стъпки и аз с усмивка казах. Как си, Кликли? О! Разочаровано възкликна гоблинът, защото не успя да ме хване неподготвен. Как разбра, че съм аз? Ти подсмръкна. О, не! Не се съгласи шутът и седна до мен на стъпалото. О, да! О, не! И въобще ти какво спориш с кралския шут? Запита обидено и в потвърждение на своите думи нахлупи на зелената си глава шутовската шапка с звънчета, която до тогава беше в ръката му. Че аз не споря, свихра мене. Искаш ли морков? Миролюбиво попита гоблинът, измъквайки го иззад гърба си. Морковът беше с размер почти на половината на Кликли. Кралски морков. Цяло морквище. Не, благодаря. Не искаш. Чудесно. Моята работа е да предложа, а така ще остане повече за мен. Шутът повече не настоя, отхапа голямо парче от оранжевия зеленчук и захрупа, примижвайки на слънцето. Зеленчушите шаполешни, гарет, с пълна уста каза шутът. Само с месо не се живее. Ние тук двамата да не започваме гастрономически спор. Извих вежди в дъга аз. Шутът точно повтори моя фокус с веждите, усмихна се доволно и отново загриза моркова. Така си и седяхме, аз, мълчаливо, наблюдавайки работата на гномите, а Кликли обядваше и понякога рязко мърдаше късите си крачета, сякаш се опитваше да повтори стъпките на известен само на него танц. Трябва да отбележа, че му се получаваше доста смешно. Имам две новини, добра и лоша. С коя да започна? Попитаме Кликли, когато от моркова гигант беше останала точно половината. Нека да е с добрата, ако обичаш, процедих лениво. Времето въпреки жегата беше чудесно и аз се бях отпуснал блажено под слънцето. Добрата новина е, каза гоблинът и разклати върха на шапката си, за да могат звънчетата да зазвънят радостно, че тръгваш утре сутринта. Тру-ту-ту-ту-у. Давай лошата. Лошата новина е следната, шутът въздъхна тъжно и звънчетата печално зазвъняха. Аз, уви, оставам в двореца и няма да дойда с теб. Хе-ме. Нещо са ти нарушени понятията за ценности, шуте, подсмихнах се аз. За мен всичко е точно наобратно. Добрата новина е лоша, а лошата – добра. Пфу, обидено подсмръкна Кликли. Ще има да съжаляваш, че не съм с теб.
Това пък защо? Кой ще те защитава по пътя? С най-сериозно изражение на лицето попита шутът. Мисля, че ще оцелея, в същия тон му отговорих аз. Дивите заедно с плъха за какво са? Като спомена дивите, кликли отново в пиостри забив нещастния морков. Успя ли вече да се запознаеш с тях? Не, а ти какво, да не би да успя? Че как иначе? Тук са от цяла седмица. Възмути се шутът от въпроса ми. Ама разбира се. Осмелих се да поставя под съмнение способността му да завързва нови познанства. Аз ще те представя, но само от разстояние, ако нямаш нищо против моето предложение. Ти и тях ли си успял да я досаш? Нежеланието на Кликли да се приближи до войните можеше да се обясни само с това, че малкият паразит е извъртял някакъв номер на дивите. Е, защо веднага, я досаш? Наежи се шутът и ме погледна укорително с сините си очи. Аз просто изсипах по ведро вода в леглата им, а те се разстроиха. Логично, засмях се. В главата ми изскочи комичната картинка как гоблинът, направил най-заговорническата си физиономия, пълни леглата на дивите с вода. И така, виждаш ли ей онези, които играят на зарове? Шутът нямаше особено желание да навлиза в подробности какво точно се е случило, когато някой от войните е легнал в мокрото си легло. Кълна се във всички богове, Кликли се е въртял наблизо, не е могъл да устои на изкушението да се наслади на творението си и е бил забелязан. Кликли посочи с пръст към тримата, хвърлящи зарове на бъчва, приспособена за игра. Онзи якият е медения. Другият до него, брадатият, Чичото. Той е десятник на цялата тази мрачна компания. А ей онзи, дебеличкият, го наричат котката. Мяо! Колкото се може по-силно измяука Кликли и изплез език. Гномите се откъснаха от оръдието и навъсено погледнаха към шута, но котката не обърна никакво внимание на палячовщините на Кликли. Ясно, казах аз, докато разглеждах играещите на зарове войни. Медения беше почти 2 метров мъжага с ръце диреци, глава, която сякаш нямаше шия и започваше направо от раменете му, и коса с цвят на липов мед. Предполагам, че заради нея е получил такова име при дивите. Беше млад и в сравнение с другите диви изглеждаше направо великан. Всъщност, то така си и беше. Човекът беше здрав и силен за 2 бика. Но простоватата му физиономия и добродушната усмивка издаваха селския му произход. Такива веднага ги различаваш от гражданите. Опа! Засмя се Чичото, хвърли за пореден път заровете и се надвеси с приятелите си над тях. Чичото беше на около 50, рядката му сива коса, тук-там оцеляла на плешивата му глава и гъстата сива брада, кой знае защо напомняща ми на овче руно, го състаряваха още повече. В сравнение с медения нисичкият Чичо изглеждаше като джудже, но и той, и великана медения, както и всички други диви, си приличаха по едно нещо. В тях, както и в покойния муха, се усещаше сила и опит. Опитът на онези, които служат на стените на самотния великан. Кълна се в Дъсандор, изруга котката. Днес много ти върви, Чичо. Аз съм пас. Дебелият див изобщо не напомняше котка нито с поведение, нито с резкия си глас. Единственото, което му придаваше прилика с тези животни, бяха котешките му мустаци звезда. Звезда котешки мустаци, когато мустаците са оформени като 3 тънки ивици върху горната устна, много приличащи на мустаци на котка, откъдето идва името. Модата за тях идва от Филанд. Щом не искаш, не играй, усмихна се десятникът. Ние с медения ще продължим. Котката махна с ръка и легна на тревата при фонтана, непосредствено до спящия воин. Трябва ли тогава да приема, че е онзи го наричат или Сънчо, или хъркащия? Иронично казах аз. Онзи до котката ли? Уточни шутът. Изчака утвърдителното ми кимване и отговори. Не, него го наричат громогласния. Защо? Откъде да знам? Кликли сви устни. Те нали не искат да говорят с мен и единствено гледат да ме замерят с нещо тежко. Аз само им подхвърлих мъртъв плъх в стаята. Струва ми се, че преди малко говореше за вода в леглата. За мъртви плъхове и дума не обели. Е, плъхът беше малко по-рано. Смути се шутът. Добре, забрави за плъха, шутът беше непоправим. По-добре ми кажи сега за тези двамата. Кимнах към 2 войни, седящи отделно от останалите и отпиващи вино от бутилка. Ама че гадини, измърмори Кликли, игнорирайки въпроса ми. Това е моя бутилка вино. Тогава какво прави в тях?
военен трофей, изсумтя гоблинът и здраво стисна моркова, сякаш това не беше зеленчук, а меч. Какво? Отговорът му ме изненада. Ти да не си глух. Нали ти казах, военен трофей. На ейоня гад, посочи гоблинът към дивия, който в момента беше прилепил устни към бутилката, му заковах обувката с пирон към пода, да се пошегувам. А те се вбесиха. Естествено, аз също бих се вбесил и бил ти откъснал зелената глава. Те също се опитаха, гоблинът отхапа още едно парче от моркова. Но успяха да се доберат само до бутилката вино. Ех, Гарет. Само ако знаеше колко усилия ми костваше да я открадна от избите на краля. Ти нали си кралски шут? Не можеш ли просто да я вземеш? Пфу, Гарет. Ама че си скучен? Шутът разочаровано поклати глава, предизвиквайки оживено дрънкане на звънчетата. Разбира се, че мога, но нали да се открадне е много по-интересно. Тук бяхме на едно мнение. Така че какво можеш да ми кажеш за тях? Отново насочих разговора в интересуващото ме русло аз. Забавна двойка, нали? Каза шутът и се изплези на война, държащ бутилката. Забавна? Много меко казано. По-скоро удивителна. Не вярвах, че в живота си ще видя как гном приятелски пие вино с своя вечен враг, джуджето. Попитайте който и да е, какво ще стане, ако на тясна пътека се срещнат гноми и джуджета, дори и 2-годишно дете ще ви отговори, че в най-добрия случай работата ще завърши с масов бой, а дори и с двубой на живот и смърт. Така си беше, но не и в този случай. И едрото набито джудже, с ръце, способни да огънат подкова, и неговият подребен и хилав брадат родственик някак си не бързаха да се хващат един друг за гърлата, което предизвикваше неодобрителни погледи от страна на гномите, въртящи се около оръдието. Последните ядосано си мърмореха нещо под нос, поглеждайки към джуджето, но също нямаха намерение да се бият на територията на кралския дворец. И гномът отнесе няколко яростни погледа от съплеменниците си за това, че е забравил паметта на предците и пие вино с най-омразния и изконен враг на гномите. Доколкото виждах, на него абсолютно не му пукаше за неодобрението от страна на родствениците му. Той дори смъкна от темето на джуджето шапката с тясна периферия и я нахлупи на главата си. Косата на джуджето се оказа ярко-оранжева, изглеждаше, сякаш има жрава на главата си. По мое мнение бяха успели добре да се натряскат. Странно, тези раси една бутилка не ги събаряше. Кликли, а ти сигурен ли си, че военната плячка е само от една бутилка? Хитро подпитах аз унилия гоблин. Как една, избухна шутът. Цяла каса отмъкнаха, просто тази бутилка е последната. Това вече по-приличаше на истина. От каса вино спокойно можеха да се напият дори гном джудже. Рижото джудже го наричат Дайлер звезда, а неговият приятел реагира на халас звезда звезда. А на Айонзи, Кликли посочи към човека до храстите с рози, самотно размахващ мечове в битка с невидим противник, му казват змиорката. Абсолютен мълчаливец, на шегите ми просто не обръща внимание. Невъзможно е да го размърдаш. Звезда Дайлер гном. Буквално огън. Звезда звезда халас гном. Галеник на съдбата от хала, галеник и лас, съдба. Последните думи гоблинът произнесе обидено. Че как иначе? На някой си абсолютно да не му пука за неговите лудори? Такова игнориране на професионализма му Кликли просто не можеше да понесе. Изобщо не реагирах на обидата на шута, цялото ми внимание беше завладяно от прецизните, точни движения на дивия. Те очароваха. Това беше красив и смъртоносен танц, братът и сестрата звезда в ръцете на гаракеца, а той определено беше от гарак, те винаги могат да бъдат разпознати по мургавата кожа и гарваново-черната коса, танцуваха в безумния сребрист вихър на смъртта. Звезда брат и сестра, имената на двете остриета в специална школа за фехтовка, разпространена в гарак, обикновено само сред аристокрацията. По време на битка оръжията са на различни вертикални нива едно спрямо друго. Братът, тясно двуостро острие, се държи с дясната ръка на нивото на корема и може както да мушка, така и да сече. Сестрата, обикновено по-късото острие, няма режещ ръб и е само за намушкване. Държи се в лявата ръка, като ръката е вдигната нагоре, а лакътят е сгънат. Тези оръжия се носят или на гърба, или в специална двойна ножница. Змиорката преминаваше от една позиция в друга, стойките се променяха светкавично, остриетата разсичаха топлия въздух с ужасяваща бързина, сестрата жилеше толкова стремително, че погледът ми успяваше да улови единствено размития проблясък на сребристата мълния.
Удар, още един, мушкане, рязко тръгване наляво, братът се спуска надолу, на главата на невидим противник, завърта се около уста си, ръката на змиорката се разтяга на неестествена дължина благодарение на сестрата, за да достигне до корема на новия враг. Поне така го схванах аз, защото змиорката направи стъпка назад, пари разбрата предполагаемия разсичащ удар от дясно и веднага след това удари едновременно с двете оръжия. Сестрата с хищно бодване порази главата на предполагаемия противник, а братът нанесе ужасяващ удар отдолу, под щита. Рязко обратно салто и започна поредния танц с друг невидим враг. Красота! Възхитено подсвирна шутът. Бях напълно съгласен. Въпреки жаркото слънце и горещината, змиорката продължаваше да тренира и го правеше потресаващо красиво. Гарет, откъсни се за малко от човека, сигурен съм, че по време на пътуването поне още стотина пъти ще можеш да го гледаш как размахва мечове. По-добре погледни оня смешния. Не намерих нищо смешно в посочения от шута воин. Той малко напомняше на котката, но не беше чак толкова дебеличък. За него по-скоро бих използвал думата охранен. Имаше незапомнящо се лице с тънки устни и гъсти вежди, бледо сини очи и ленив поглед, спрял за миг на мен и кликли. И какво смешно намери в него? Попитах шута, който беше възобновил интереса си към огриската на многострадалния морков. Не говоря за човека, тъпако. Раздразнено плесна с ръце шутът, огорчен от мудното ми съобразяване. Между другото, наричат го мърмот. Говоря за зверчето на рамото му. Едва тогава насочих вниманието си към това, което бях приел за безвкусно украшение под формата на сива кожа на лявото рамо на война. Кожата всъщност се оказа пухкаво зверче. То кротко си спеше и затова оставаше неподвижно, което ме заблуди, че е своеобразна дан на модата. Какво е това? Погледнах въпросително към шута. Линк звезда. От безлюдните земи. Опитомен. На няколко пъти се опитах да му дам морков. Дори успя да ме ухапе, с нескрита гордост, каза гоблинът и за доказателство, че не лъже, пъхна под носа ми ухапания си пръст. Звезда Линк, малко животно, което живее в тундрата на безлюдните земи. Много подобно на косматия плъх, но с доста по-големи зъби и ногти. Не ти е провървяло с него, изразих съчувствието си аз. О, много ми провървя, не се съгласи с мен кликли. Ако мърмота ме беше хванал в момента, когато давах развален морков на животинката му, едва ли щеше да ми се зарадва. Честна дума, щеше да ме спука от бой. Тук вече не издържах и се засмях. Сега разбирам, кликли, защо реши да не тръгваш с мен. Почти всеки от бъдещите ти спътници ти има зъб. Нищо подобно. Запротестира гоблинът и подсмръкна с нос. Причината е фарцивус и Алистан. Те не ме пускат. Кликли ядосано размаха и умрук към небето. Ей, мърмот, да не би случайно да имаш желание да се разходиш до кухнята? Обърна се към просналия се на тревата приятел мълчали яд до сега див. Съдейки по липсата на коса по главата и надянатата на гола ризница, войнат беше родом от пограничното кралство. Само те можеха да се напъхат в железа при такава жега. Пограничният беше приключил с точенето на меча си и сега си търсеше занимание. Това пък защо? Какво съм пропуснал в кухнята? Смързелив глас попита мърмота. Да нахраниш непобедимия, че заради теб ще умре от глад. Все спи и спи. Горещо е, затова спи, а в кухнята, щом искаш, да отскочим, знам какво те тегли натам. Ами то всеки знае, откликна котката и се надигна от тревата. Готвачките са, леле-мале, колко апетитни. Медения и чичото избухнаха в смях. Към смеха се присъедини и самият инициатор на разходката до кухнята. Е, ще вървим ли? Попита пограничния. Това е Арнхзвезда, представи ми го кликли. Звезда Арнхорк. Буквално белек. Челото на Арнх се пресичаше от тънък бял белек. Той щеше да е почти незабележим, ако не беше мургавото лице. На тъмната кожа на снежния воин белегът изпъкваше като ослепителна бяла нишка. Ярнх заедно с мърмота и присламчилият се котка тръгнаха към кухнята. Слушай, кликли, не изтраях аз. Лейтенантът ме доведе тук и нареди да чакам, докато дойдат за мен. До кога ще чакам? Ще пукна от тази жега? Всъщност аз дойдох за теб, ухили се шутът. Тогава какво чакаме? Почакай малко, Гарет, за къде си се разбързал? Сега кралят се кара на своите поданици, а те мълчаливо се потят и треперят. Така че какво ще правиш там?
Виж, още не съм ти казал за последния див. Последният от десетимата диви седеше под разклонена ябълка, стиснал с две ръце огромен биргризен звезда. По мое мнение за този невисок и очевидно не особено силен човек двуръчникът беше прекалено тежък. На масивната черна ръкохватка на меча беше изобразен златен дъбов лист. Звезда биргризен гном. От бир, ръце и гризен, меч. Буквално, двуръчен меч. Огромен меч, чието острие може да достигне до ярд и половина, с масивна ръкохватка, с тежка, обикновено кръгла противотежест и широк предпазител. Понякога в близост до предпазителя оръжейниците добавяха масивни шипове шпори, за да се спира при плъзването на острието на противника. Той какво, да не е майстор на дългия меч? Попитах недоверчиво гоблина. Да не си сляп, не виждаш ли дръжката? Разбира се, че е майстор, освен ако не е откраднал това желязо от някой друг. Но то тежи повече от него. Всъщност не чак толкова. Възрази гоблинът. Но че е тежък, тежък е. Сам проверих. Само не ми казвай, че си се опитал да свиеш меча на този човек. Не, просто исках да разбера колко тежи, едва не се убих. Как се казва? Попитах, разглеждайки човека с смешна шапка, повече напомняща на камбаната на събора. Мумър. Но всички го наричат Фенерджията. О, не! Последната фраза на Кликли не беше за мен. Фенерджията беше измъкнал малка свирка и като остави на страна биргризена, се накани да свири. Само не това. Проплака шутът. Мумър издобози от свирката се изтръгнаха звуци, наподобяващи мъчителния скрибуцащ рев на полудяло мартенско магаре. Шутът из стена и запуши ушите си с ръце. Звукът беше наистина ужасяващ. Ако наоколо имаше кучета, щяха веднага да завият или просто да пукнат от изтезанието. Започнах да си мисля, дали да не пробутам тази свирка на Арцивус, като я представя за рога на дъгата. Бях сигурен, че веднага щом чуе тази ужасна мелодия, не назови ми я ще се самоубие, за да не се мъчи. Сега ще го ударя с ето това. Изскърца с зъби Кликли и размаха огриската на моркова. Ей, Чичо! Обърна се Дайлер към десятника. Кажи на Мумър да спре, в противен случай не отговарям за себе си. Като ми падне пердето, мога избръснач през очите. Точно така. Потвърди халас и целуна бутилката. Аз ей сега лично ще го убия. Къде е справедливостта? Оставете ме най-накрая да поспя. Измърмори сънливо гръмогласния и се обърна на другата страна. Чичото, без да вдига поглед от заровете, вдигна някакво камъче от земята и го хвърли към Фенерджията. А той, за да избегне летящия снаряд, трябваше да прекъсне мъчението на изтерзаната свирка. Ама че сте и вие. Разстрои се Фенерджията. Нищо не разбирате от музика. И така е вече цяла седмица, Гарет, пое си дъх Кликли. Можеш ли да си представиш, с тази свирка успява да вбеси дори мен? Ах, ти! Какво е това? Изобщо не бях усетил кога Кликли е бръкнал в оставената ми безнадзорчанта. Сега той държеше в ръка една от магическите стъкленици с тъмно-червена течност, в която плуваха златисти прашинки. Знам какво е. Извика шутът, скачайки на крака. Виж, сега ще има фокус. Върни я обратно. Изкрещях на гоблина, но вече беше късно. Кликли ловко избягна протегнатите ми ръце и се затича към гномите, заредили най-накрая оръдието, размахвайки вълшебната ми покупка. Стъкленицата полетя и се разби в тялото на оръдието. Избухна червено сияние и оръдието изчезна. Не назови ми я ме дръпна да купя заклинание за пренасене. Трудно ти е да мъкнеш нещата си през планината. Няма нищо по-лесно. Разбиваш стъкленица върху вещите си и те просто изчезват. Разбиваш друга и те се появяват отново. Приготвих тази магия за Храд Спайн. Така, за всеки случай, ако попадна на повечко диаманти или изумруди. С Богом, скъпоценности на мъртъвци. В наследство ми се падна гномско оръдие. Градината потъна в смаяно мълчание, дори змиорката престана да върти мечове. Но мълчанието не трая дълго. Нарушиха я яростните викове на подивелите от гняв гноми. Кликли не изчака отмъщението, отскочи по-далеч от гномските юмруци, подрънквайки с звънчетата, с всички сили хукна в моята посока. Изпитах силното желание да сритам гоблина в задника. Гарет, не зяпай! Възкликна Кликли, минавайки покрай мен. Той като по чудо се размина с крака ми, вече готов да го срита по задника. Тръгвай с мен, ще те заведа при краля.
С тези думи гоблинът изчезна зад вратата. Нямах друг избор, освен, кипящ от гняв, да последвам малкия негодник, оставяйки дивите да слушат крясъците на ядосаните гноми.